Adică zic cu tot ce vrei, că eu vreau să vorbesc. În vremea ce Lena Gasen Mici живее с нашим. И жив с интересува каква е волята Божия, дали да се следи. Воля Божия, той е в грях. Как се пита Бога, живея с една жена, тази жена семейна ли? Не, не. А имала ли я мъж? Не. Ума? Да. А той какъв е? И той е религиен. Ама не може да живее, той е живее блуд. И ще блудниците и преводеите ще горят в огненото езеро. Ама искаш да кажеш, че... Еми искам да кажа, че си да се разпишат и да се венчаят и да живеят да правят какво искат. Не може, няма какво се молим и ние да предлагаме пред Бога Господи благослови греха. Няма да го благослови. Те са живели една седмица, като разбира се, те не са блудствали. Били са в една къща, в един апартамент. Цецка, нейният син. Също история. Нейният син вика, живея омоспът на различни легла. Така ли вече? И ние се молим Бог да ги благослови. Не са се ожени, не са подписани и спът на различни легла. Не, в различни стаи. А, и в различни стаи. Не в различни, в различни стаи. И после дойде и тук вика Цецка и вика, момиче, това е малко бременна. Как стана малко бременна през стената? Да, аз се интересувам да... Да са живи и здрави, ама... Нали, тогава и сега ти казвам. Като се молим за такива хора, ние викаме, Господи, благослови греха. Няма да го благослови. Няма да стане. Ама няма да стане да се ожена или да се раздела. Това е Божията воля, защо ще го питам. Обичат ли се двама? Да. И тогава какво чакам? Те там да се разпишат и това е, щом се обичат. Нали това иска Господ, тия дето се обичат да живеят заедно. А сега ние се молиме и се даде некое откровение фалшиво. И това откровение ще каже не са един за друг, те ще се разделят, пак ще се търсят тия приковщата. Или обратно. Нали на една сестра, няма казвам и една, вчера майка е казала, съсипала се, живота си е съсипала от Божия църква, молят се Божията църква, дали тя и той са един за друг и 10 души пророци казват, да, Господ ги благоставя да се един за друг. Жена се и той почва да изневрява, почва да я бие, цялата е посинала и накрая се разведе. Божията Божията беше? Не. Еми не беше Божията Божията. И затова си е женитби, двамата решават. Двамата решават, ако се обичат. Но ако има някои други сметки, че той е богат, или че има апартамент, или има голяма кола, или нещо друго, тогава Господ не го бъркайте. Там вече има... А добре, сега да ви дам дрехите или пъти. И се помолиме Господ да ги благослови, ако е Божията воля да ги събере. Но те решават. Те решават. И сега ме вкарват в грах и мене, нали такива, разведени ми може и да се оженят. Ами викам Исус, казва, ако се ожениш, ставаш мъж на две жени. Ама православната църква е решила 4 и с разрешение на митрополита може и 5. Към може, да. Може и 6. Обаче Библията казва, че бъдеш мъж на две жени и ще си имаш проблем. И сега, питам, нали аз не знам, той сигурно е починал епископ Антоний, той беше в Александър Вест. Дяло Антоний, имаме да има проблем. Исус казва, който се ожени за напусната преводейство. Защо православната църква е наредила до 4 пъти да се развежда и да се жени? Еми наредила, вика, защото по-добре е да се жена, отколкото се разжегват, както пише апостол Павел. И тя е наредила, нали да се жена. И сега това да се жена се използва от хората, ами това православната църква е разрешила, бе, няма проблеми. И юруш на разводите. И сега какво става? Съветския съюз на първо место по разводи в света, България на второ. Нали, юруш на разводите.
Е, това е станало от там. При католиците няма такива номера. Доскоро развода и във Франция е бил, и в Италия, и в Полша, нали, развод по-италянски, сигурно сте гледали в филма. Не може, забранен е развод. Но сега вече почти в целия свет, с изключение на Турция. Ердоган забранява разводи. И като се разведе, какво ще стане? После си блъска главата, защо се разведе. Особено по такива, дето са вече напреднал възраст, 50, 60, 70, ходят и се развеят 80 годишни. За какво се развеят? Е, такива артисти ги дават, той е станал от тято брат и отида да се развеят. Защо? Защото ви дал някоя по-хубава артистката. Но това не е за християните, не е редно. Ожениш ти се, търпиш. На два брака има по един развод в България. В България на два брака е един развод. Аз слушах един в църквата в идея и каза, аз работя в съдебната палата. И се мога вика там от историята на... Специално съм по разводните дела. 1900 година в България са регистрирани 6 развода и 6-те развода са в Русе, в град Русе. И 6-те развода са на артисти. И тези артисти учат хората на морал. Артисти, дошли от Европа, от не знам, артисти и се развеждат хората, защото... А сега, вика, съм раздал, днеска там съм дал да се раздадат 1900 молби за развод. Само на един ден съм ги дал да ги разведат и София. И само в София. Къде е 900? Правете му сметки къде е брък България. Не помня, май за София беха по 10 развода на ден. Нещо такова беше. Забравял се. Някаква колосалност. Ами това е положението. Ние се молим за тия двама млади хора, ако е Божията воля, Господ да ги събере, но не можем да кажем благослови ги сега, като живеят така. Ама те в различни стаи. Добре, нищо в различни стаи. Ай Боже, в различни. Нали знаете там Дядо Поп, къде го питали двама млади? Дядо Поп е, може ли двамата, ние се обичаме много, да спиме в една стая. Може ли да спиме в една стая? На различни легла. Дядо Поп казал. Може, чадо, може, ама аз знам, че вие няма да спите. Така че народа, църквата казва, не може под един покрив. Под един покрив не може, докато не се са узаконили. Има ли по-късно? И хората го правят, ама ние не можем да дадем съвет на хората. Християните да дадем съвет, може ли се притеснавайте, няма проблем. И после ще има проблем. И мои роднини... Добре, да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти за тая вечер, че ни даде сили да събереме в Твоето име. Благодарим и ти, че ти ни събираш около себе си. Ние знаем, че ти си посред нас с Твоя дух и затова те молиме да ни простиш каквото съгрешихме с думи, мисли и дела. Амин. Да ни помилваш, Господи, и да ни деш сила, тая сила, която ти си обещал на апостолите, на църквата, да дойде и върху нас силата на Святия Дух, да ни изпълва с присъствието си, да ни утешава, да ни насърчава, да ни изцерява, за да укрепваме във вярата. Господи, благодарим и ти, молим и ти, Души Святи, изпълвай ни с присъствието си, слава Тебе. Ръководи това събрание и ни дай благодат, Господи, и мир. Така че с мир и благодат да ти служиме и да пеем и да те хвалиме. Бъди с нас, Господи, както се е помолила една сестра, 24 часа в денонощието. Бъди с нас и ръководи ни, пази ни и помагай. Молиме те за нашите роднини, за нашите домове, семейства, братя, сестри,
мъже, жени, деца, Господи, баби, дядовци, молиме Те всички наши родини. Благослови ги и привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Слава да бъде на името Ти, молиме Те, Господи, всички у нея, които са извикали, Господи, запиши ги в книгата на живота. Амин. Слава да бъде на името Ти, а Те молиме за тия млади и други, които имат намерение да създадат семейства, ще се явят сигурно и съпротиви. Ние Те молиме, Господи, Ти да водиш тия хора и Ти да ги браниш от съседи, от роднини, от близки и да бъде Твоята воля в техния живот. Защото вярваме, че е волята Ти да си събират, да ги благословиш, да раждат деца и потомство. Такава е Твоята заповед и Твоята воля, освен ако някой от тях не си ги избрал за специално служение. Ние Те молиме семействата на християните да ги запазиш от разтрогване, от война, от разправи. Молиме Те, Господи, да благословиш семействата на християните в целия свят и те да се отличават от ония, които не вярват и читат развода за нищо. Молиме Те да благословиш това наше събрание и ние да усещаме помазанието Ти, присъствието Ти, силата Ти, изпълни ни със силата Си, Души Святи, и отговори на нашите молитви. Молиме Те, Господи, благослови Димитър Ярчев и цари очите му, зъбите и устната кухина. Помилвай го, Господи, и му дай сила да очисти дома си от всичко това, което пречи. Молиме Те също така. Също така и дъщеря й Ани и Стоян. Господи, благослови ги и помилвай ги. Слава да бъде на името Ти. Дай ни Твоята благодат и благослови ни. Остани с нас и в нас, Души Святи. Амин. Амин. Така. За младите хора виждам два младоженци, бяла рокли. Жената черен костюм, мъжа. Чули ли? Да, какво? Младоженци виждам. Виждам младоженци, жената бяла рокла и черен костюм. С радост вървя, Исусе мой баща. Yeah.
490. Бога. Yeah.
пишех една песен на руски, много тъжна песен за един служител Христов, който цял живот служил на Бога, но не можал да влезе на Небесното царство. Защото на вратата Господ му казал, цял живот ми служише, но не обичаше ближните както себе си. Обичаме ли ближните както себе си? Често, защото ходим на ръчичките на сърцето и казвам, обичам комшиите както мене, обичам тия, обичам сиромасите. Много тъжна песен, но аз вярвам, че Бог ми милостив. И че они, които викат към него и които му служат, но аз чух веднъж, нали има видение или беше на сън, или беше, внимавайте, аз искам всички вие да гледате славата ми, която ми е дадена преди създанието на света. Но нека всеки внимава да не загуби вечния живот. Защото вечният живот може да се загуби за един миг. Нали, има такава приказка, за един миг се печели Царството Божие и за един миг се губи. Едно отричане. Много хитър дявол, нали, може да кажат, абе вижте, и това е християнството и исляма. И той вярва в Бога и те вярват в Аллах, нали, и утре дойдат тук и завладеят. Мюсулмани казват, абе виж какво, поклони се на Аллах, той е същия Бог. Обаче, за да се поклониш, трябва да кажеш една дума, само че Исус не е Син Божий, е пророк, ние го признаваме за пророк. Ние го признаваме, че Исус е велик пророк. Но не е Син Божий. Кажи, че не е Син Божий, ни ще живееш. И ти казваш, че не е Син Божий, и отстъпваш и Господ казва, не те познава. Мой цел живот да си служил. Цел живот да си служил на Бога и да... Извинявам, че го казвам, но един българ си патриар го казва и пише там в църковен вестник, че най-великият пророк на планетата е бил другар Лейбър. Значи по-голем пророк от Исус. И той е покойник, нали не е? Той е покойник. Нито миналия, но това е положението. Така че, за да живееме на небето във вечна слава, трябва да устоим до край и да не се церемоним, когато ни питат, и да не се срамуваме, когато ни питат, трябва да дадем отговор за нашата вяра и нашето упование. Християни, колето е 10-те християни. На времето дойдоха партия да си представи. Той е председател на проповед на Аве Петре. Тук има решение, не решение, а предложение. Като уволним, вика дисциплинарно, че ти си бил християнин, бе. Ами викам, байна, че християнин съм, бе. Е, тук ме вържете, викам, тук на градите, ако искате ме обесете. Обаче аз съм християнин. Абе, кой ще те беси, бе? Няма да те беси, бе, ама си бил християнин. Искат да те уволним, сега че си християнин. И викам, като съм извършил престъпление, кажете ми, престъплението, греха да се поправя. Нямаме, няма никакво престъпление. И аз им казвам, чакайте, бе, хора. Абе, може и мусулманин да е, бе, защото ще го уволняваме. И така, оставаш на работа, ама внимавай. Внимавай християнин и се прави на разсеян, че си, не си християнин. О, не мога, не мога да си правя на разсеян. Но мисълта ми е, че може дяло така хитро да подейства, така да ни подведе и при известни обстоятелства, за да не си загубиме кариерата, авторитета или нещо друго, да кажем еми да, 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 да. И да се отречеме. Като се отречеме, вече след това става страшно. Това ми казва мои колеги.
Любо се казваше, плаче, плаче. За да го назначат учител, трябва така, че се е заблудил. Че е ходил на църква, но се е заблудил. И той го казва. И от тогава Господ го остава. Всичко наопак, всичко назад. Затова, за да гледаме славата му, трябва да стоим до края. Ние никакви лъкатушания. Пред атеисти, пред големци, пред каквито и ще са, защото и големи хора, нали, казват, че вярват, професори, доктори, философи, академици, и се срамуват да казват, че вярват, че Исус е Божий, вярват, че има Бог. А ние не бива да се плашим. Заради татко, заради мама, заради жена, заради мъж, не, никакъв случай. Ето сестра здравка има, не тази здравка, една друга здравка от Божурище. Мъжения панал за косата, на земята я се борил и сложил един лист и дал един химикал и казал, пиши сега, на първо место в моя живот е мъжа ми, на второ семейството, на трето родината и на четвърто место Бог. И тя написала, на първо место в живота ми е Бог. Бой! На първо место в живота ми е Бог. И така. И остоя, нали, до край. Не се разведоха. Жената си остана, детенци, момиченци има. Бог да я благослови, но това трябва да бъде от всеки нас. Пиши, няма да пиша, пиша Бог. Не може. Отклониш ли се от Бога, засрамиш ли се, губиш всичко. Всичко. Така има още една песен, брат Димитър, предложи всичко в тебе. Имам о Христе. Тя е моята любима песен от едно време. И понеже знаеш един пастир, че ми е любимата песен, когато я предлага, той казва. Е, трябва да има и красиви речи, не може без красиви речи. Трябва да има и красиви молби. И красиви, ама ако са ялови, дето вика народа, каква полза, като са красиви речите и красиви молбите, каква полза. Айде, тетки казваш, давай тон. Некрасиви речи и молби, Amen.
взети дали да се женам. Станувах сън миналата, че върва по една улица и улицата е преградена с цветя. Е толкова високи гладиоли. И е така може да се мине на тях и викам. Сватба, ама голема сватба ще има, да не се отнася за тях. Има сватба. И наседали много хора там, край улицата, и аз се обърнах само и казах. Да сте живи и здрави, Бог да ви благослови, младоженци и всички да сте живи и здрави. Това беше сърце. Ще има сватби, не? Ще има сватби. Дай Боже да има. Така, извинявайте, аз, брати си, нека се помолим за Петранка, на която е предстои гинекологична операция, злокачествена, да бъде всичко успешно. На нея и дъщеря и Ани и Стоян. Бог да им дава сила и мир. Ще се молим и за тях. Стигнахме до 13 глава според Евангелието от Матея. Кога излезе оня ден от къщата, Исус седна край морето и събра се около него много народ, тъй че той влезе в кораба и седна, а целият народ стоеше на брега. И говори много с притчи, като казваш, ето излезе сеяш да се. И когато сееше, едни зърна паднаха край пътя и долетяха птици и ги скълваха. Други паднаха на каменисто място, дето нямаше много пръст и скоро поникнаха, понеже пръста не беше дълбока. А когато изгря слънцето, бидоха попарени и понеже нямаха корени, съхнаха. Други паднаха в тръни и израснаха търните и ги заглушиха. Други паднаха на добра земя и почвата и почнаха да дават плод. Едно 100, друго 60, друго 30. Който има уши да слуша, нека слуша. И като се приближиха до него учениците, рекоха му, защо с притчи им говориш? А той му отговори и рече, защото вам е дадено да знаете тайните на Царството Небесно, а тя не е дадена. Защото който има, не му ще се даде и ще му се преумножи. А който няма и това, що има, ще му се отнеме. Затова им говоря с притчи, понеже те гледат и не виждат, и слушат и не чуват, нито разбират. И на тях се сбъдва пророчеството на Исаия, който казва, с уши ще чуете и няма да разберете, с очи ще гледате и няма да видите. Защото сърцето на тия човеци е закоравяло и с уши тежко слушат и затворили са очите си, за да не видят някога с очи да видят и с уши да чуят и със сърце да разберат, та да се обърнат и ги изцеля. Вашите пък очи са блажени, за дето виждат и ушите ви, за дето чуват, защото истина ви казвам, мнозина, пророци и праведници са много желали да видят каквото вие виждате и не видяха и да чуят каквото вие чувате и не чуха. Вие, прочи, чуете какво значи притчата за сеяча. При всеки, който слуша словото на царството и не разбира, дохожда лукави и грабва посеяното в сърцето. Ето кого означава посеяното край пътя. А посеяното на камъни е онзи, който слуша словото и веднага с радост го приема, ала няма в себе си корен и е непостоянен. Кога настане скърб или гонение заради словото, то с час се съблазнява. А посеяното в търни е онзи, който слуша словото, но грижите за този век и примамливото богатство заглушава словото и то ви е безплодно. Посеяното пък на добра земя е онзи, който слуша словото и го разбира. И който принася плод, един дава плод 100, друг 60, а друг 30. Айде още малко.
Друга притча им предложи той, като каза, царство небесно прилича на човек, посял добро семе на нивата. И когато човеците спяха, дойде врагът му и пося между житото племели, па си отиде. А когато и израсте злакът и даде плод, тогава се появиха и плевели. И като дойдоха слугите на стопани, нарекоха му, господарю, нали добро семе пося на нивата си, отде се, отде са, прочие в нея тие плевели. А той ме рече, враг човек е сторил това. Слугите му пък рекоха, искаш ли да идем и да ги оплевим? Но той рече, не. За да не би, като скубете плевелите, да изкубите заедно с тях и житото. Оставете да расте едното и другото заедно до жетва. А по жетва, ще ръка на жетварите, съберете първо плевелите и ги свържете на снопове, за да се изгорят, а житото приберете в житницата ми. Амин. Амин. Да, може цените. Започна да им говори с притчи. Ето има една тайна. Защо? И ние много пъти. Защо Господи това? Защо онова? Защо не им обясни? Защото така е благоволил Твореца на Вселената. Вам е открито да знаете тайните на Небесното царство. На другите е закрито. Кото и да му говориш, той ще си намери оправдание. Ще намери начин, нали, който не вярва да... И затова е безполезно да се спори. Да се спори, да се препира и да се разправяме с светисти, дали това е така, дали не е така. Казваш, но иска да вярва, вярва. Исус се препираше, ако не го закачаха или нещо искаха с него да го оборят тогава. И ние ще с Божията сила и Божията мъдрост ще действаме и ще се защищаваме. Защото така е направил кой? Лукавия. Той е ослепил очите на хората. Той е заглушил ушите, да не могат да чуват. Не могат да чуват. Ти им говори, ти виждат, ето, погледни, говорим си, нали, за творението. Абе, погледни най-малкото нещо. Едно врабче, как е устроено, едно цветенце, едно дърво. Как ще ми обясни, че соковете от корените отиват на 20 метра горе, против законите, които са против... Но отиват, така е наредил Бог. И горе на върха, листенцата, почват да растат, даже дават плод. И не само това, във всеко едно отношение, човешкото естество, човешката анатомия, ако са искрени атеисти, трябва да признават, че всичко в това има разум, има хармония, има... Не може. Една клетка трябва да се храни, от другата клетка се изпълнява друго. Нервни клетки има, има пък такива за наследствените генома. Така го е наредил Господ, че това трябва да покрие, да донесе качествата на баща си и майка си. Семенцето да донесе качествата на цвета на това цвече, да бъде червено лале, не става зелено. Червено ще бъде, не става синьо лалето. Червено, Бог го е направил. И във всичко това има мъдрост и знание. Обаче атеистът вика, о, не, не, това се въртело, въртело и станало на лалета и на цвета и на всичко. Във всеко нещо. Но какво е станало с тия хора? Заглушил ги да не чуват Словото. И когато им се чете Словото, те не чуват. Когато им се виждат с очите си и царения, и какво божествени царения, и какво казват? Еми, то стават и чудеса. Зато е брат Стоянчо в Германия. Детето се ражда без връзка между дебелите и тъхите чели. Няма връзка. И не може да е. Една седмица всичко повръзка. Но през тази седмица, там дето са се търкали дебелото и тънкото черво,
се перфорира червата. И те се залепват и постепенно се отдалечават и израства едно от червце, което свързва червата. И той пита доктора, бе, докторе, това не е ли чудо? А, тя природата се компенсира, бе. Тя природата си знае работата. Тя природата си знае работа и се компенсира. Е, не може, такъв човек е ослепен, оглушен и сърцето му е закоравяло и не може. Може ли Бог да го прави? Може. Ако ние се молиме Господ да му отвори ума, да го стресне, да се замисли, защото на всеки човек Бог допуска в живота му да стават такива премежди. Да става премежди, за да види, че сам няма да може да се оправи. И то на секунди, мен са стали такива премежди, аз си хода по релсата, тук на подуване имаше батальонската линия, минаваше по края. И аз отивам към спирката и хода по релсата, така нали. Имах обичай да хода, ученик бе хост или так, не знам кой клад. И народа на спирката беше така, много народ имаше вечерта и викам, бягай бе! И аз продължавам и викам, на кого ли казвам да бяга? На кого ли викат пътия да бяга? И стигам до бордюра, стъпвам и парата на локомотива е духа. На секунда, една секунда и ще я си замина. И си замисли, какво става? Кой ми избави? Кой ми избави? Върнахме се нагоре с колелетата и аз паднах в една дух, където се купали да садат дръбчета. А капака се подпре на земята, дето е извадено това от тая дупка, се подпре. И там пе 16 души и аз излезнах и си измъкнахме. На нито един човек нямаше дръскотина. Аз носех една зайкина от 12 зайче. И чупи се кошницата, те полазиха по дървата зайчета и оле като виде шофьора. Тия зайци са проклети животни и затова стана катастрофата. Обаче един мъж му вика, не са ти виновни зайците, ти си виновен, че не си изправил спирачките. И той мъкна. Но не опази го. Как не опази да няма никой нито една дръскотина? И го прави, за да се замислим, да се замислим. И така е със всеки човек. И когато разказвах на това за влака, един мой браточет ми разказва, че същото се е случило и с него. За секунда ще ме помете влака. Казва, вървех там по край гара. И децата имат такива обичаи и някои пострадват. Ето пострадах едно момче, дето се качило горе. Нали, да го удари тока. Се молихме за възкресение, дето ни извикли, обаче Господ предварително предупреди, че си го прибере. А той знае защо това да бъде прибрано, защо онова. Сутринта говорихме, тя чела там за свети Йоан Шайхайски, отивали при тежко болен с един свещеник, едно момче продавало нещо там. И той го питал, момченце, искаш ти да се помогнем за тебе, да ти кръста и да приемеш християнство. Той каза, о, разбира се, искам. Искам. И го взима там и го водят, нали, кръщава го свещеник и пита. Абе, остави го това дете, вика, бе. Оля човек лежи болен там, бе. А той го казал. Това дете след два дни ще си замине. А оля ще живее още 20 години и те преписа. Ама той е насмъртал ли го? Може да е насмъртал. Може. И тия работи, защо това дете си замине? Ама не знаем защо, бе, Бог знае. Не може да питаме защо. Много сестри ми питам. Сестра Марта, защо? Викам, не може ти да задаваш въпроси. Бог задава въпроси. Не може ние да задаваме. Господи, защо това? А не може бе човече. Нашето мозъче е мъни, което това черепче тук малко, което не може да обясни много работи. Тега онзи ден гледа там при Горан Благоев, един свещеник, той го пита това, защо, защо, онова, той вика, ма не може да го обясниш, ма не може бе, нищо не може да обясниш. Как ще го обясниш? Обясни ми как става спасението на човека, как става, какво става с кръщението, какво става с
нали, изпълнението с Божия тело. Аз как ще ми обясним? Обясни ми как става. Еми не знам, еми аз не знам. Посещавате Господ, пащате за реката и викате, че ми стои. Обясни ми защо апостол Павел, нали, тръгна и от гонител стана един от най-великите апостоли. Как стана? Става, защото Бог като каже, ще стане. Бог казва, да бъде светлина и край, и светлина. Ама как става? Ема не знам как става. Не знам, ама Бог знае и за това казва, да бъде мир на този човек. И той идва мир. Една сестра ми се обажда там с майка си, с крали, не знам какво, викаме, утре се помирите, бе, не ми се оплаква сега от майка ти. Срамота е. И сутринта се обажда и вика, е, днеска се помирихме, е видели. Ама ти, вика, излезна пророка, бе, не съм пророк, бе, аз ти казвам, че днеска хората се карат, утре се подобряват. И трябва, ако се изкарат, трябва, защо се карат хора? Трябва да има двама личности за гаротията. Ако само един я гълчи и другия мълчи, няма да стане. Той ще говори, ще говори, ще говори, ще му се свърши думата и ще млъкне. Обаче другия, ако му подава въгненчета така по едно изречение, защо това е така? Защо? Само така е защо и гаротията продължава. Утре ще се помирите. Млъквайте сега, днеска и толкова. И се, да се научим да казваме прощавай. Толкова е трудно да кажем на човека, ако сме го видели. И съжалявам. Съжалявам, прощавай. Толкова е трудно. Обаче хората се падат така и се мразат и не искат да се видят, защото тая му казала това, оня му казала това. На мене колко неща са ми казвали, аз ако им се сърда, нека си казват. И така. Затова не могат и затова на тях се говори с притчи. А на вас какво се е случило? Бог ви е отворил ума да разбирате писание. Е, не я ли научихте тази Библия, бе? Колко време четеш Библията? Викам повече от 50 години. Е, не я ли прочете? Викам, прочел съм. Ама пак ще чета, защото всеки ден чета и открия нещо ново. Ето, открих нещо ново, че апостол Петър казва, мъжете да отдават дължимото уважение на съпругите си като на по-слаб пол. Ако не го правят, ще имат препънки в политика. Аз го знам това, че трябва да го, но за препънката не съм обърнал. Минава покрай мене препънката. И така, мъжете, които не отдават дължимата почет на жените си като на по-слаб, не ги обичат на по-слаб пол, нали, да ги уважават, да ги почитат, като застанат на молитва, ще имат препънки. Ще имат препънки и ще чудят защо Бог не ви отговаря, защото не почиташ жена си. И отдаваш дължимата почет, и отдаваш дължимото уважение. Не да я правиш на, да ти стане идол, но да я почиташ и да я обичаш, защото такава е заповедта. Жена, която не се покорява на мъжа си, ще има препънка в молитва. Тя може да се мисли за най-духовната, да бъде, нали, епископка. Сега, нали, има епископи по Америка, апостолки, епископски секи. А не се ли покорява на мъжа си, нищо няма да стане от това. Нищо не става, защото има запор. Покорявай. Същото е с децата. Ако не почиташ баща си, майка си и така нататък, съжалявам, че го казвам, нали? Джос Майер само се, не знам колко пъти и аз съм е чул, че баща е изнасил. Ама това ли е най-важно да го кажете? Там пише, нечестието на баща ти не е твоя чест. Нечестието на майка ти не е твоя чест. Не се хвали с нечестието на баща си и майка ти. Обаче слушат жените и ето, това е положението. И родителите пък не трябва да дразнат децата. Ако искат децата им да растат спокойни, мирни, уравновесени, да не бъдат гневни. Има закони във всеко нещо. Бог е... Защо? Не знам. Той го е казал и това е закон и то върви. И то си върви. Както ви казвам, днеска научих. Не съм го виждал това, че за препънката на
молитвите на мъжете, е това, че не отдава дължимото уважение и обич към жените. Обаче вашите очи са блаженни и нашите са блажени, защото чуваме Словото и ни е дал възможност да го отворя ума да го разбирам. Защото истина ви казвам, мнозина пророци и праведни са искали да чуят и да видят това, което Исус казва и което до нас е стигнало, но не са го чули. Това Евангелие мнозина са искали да го чуят, но не са го чули. Пророци, праведници, така. Ние го чувам. Дошло е до нас. Благодариме на Бог. А целият наш народ, България, са пръснали толкова Библии, толкова Евангелие. Дали някои казват, българския народ е атеистичен народ, ние сме атеистично племе, като французите и като не знам кои. На един събор, не събора, това, имало е базар на книгата или ден на книгата или празник на книгата преди 9 септември. И сега има такива, нали, ден на книгата. И тогава, преди 9 било това, в Солон имало такъв базар, сърбите са поръчали 7000 библии, а българите са поръчали 700 000 библии. И тия 700 000 библии са пръснати и целия свят. И аз знам на село колко ученици сме ходили при баба Анастасия да ни чете притчи. Отивам дома на генерал Димитров, на масата Библия. Викава е, че е тази Библия? Още не век повярва. Те мълчат. Абе, кажете, че е тази Библия беше, прочита и ще ви я върна. Майка ма вика, щом те е сърце потегнало, вземи да я прочетете. Е, тия дебелите библии са пръснати. Сега колко библии се пръснаха след демокрация? Едва ли вече има къща да нема библии, да нема евангелие? Обаче, какво става? Не ни се чете. На сестра ми подарила едно евангелие. Тя се отива дома, отпара го. А той е родил, той е он е родил, той е и тя. А, ако ме интересува кой кого е родил? Оп, в библиотека. Обаче, като дойдоха изпитанията, като си замина мъжа и като дойдоха тия един ден, Бог ми кара, изважда Библия, отваря, почва да чете, отваря ума Господ и започва да вярва. Така че това, че се пръскат Библии, няма нищо страшно. Ама народа какво представлява? Какво представлява, знам. На Велики четвъртък съм надолу към Арци, отивам, ударих камбаната, отивам и свещеник. О, Петре, добре дошъл. Ще мога да има богослужение, защото аз сам не мога. Трябва да имам поне двама души, един да бие камбаната, дори да чете тук. Двама. Нема нито един човек от това село. 500 къща, един човек да дойде от църква. А Библия има. Има, но не ги четат. Защо? Защото ослепила очите, ослепила очите и като ги събрах там пред църквата и почнах да им говорите, да бе, да бе, да, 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 викам, е, слава на Бога, тия хора ще повярват. И викам, има ли вие да кажете? Чакай ви казват и казваме, да ни сте рува, вика. Майка ми вика, като почина, сега се е преродила, вика и е, Китай, вика, е продавачка флот зеленчук. Абе, Йордане, кога порасна да стане продавачка, бе? Ами ако се е преродила, нали се роди бебе, бе? Е, верно, бе, как не може да се сета? А излага ли се та вече? Има, вика, нещо. Май Петре, има нещо. Какво има нещо? Има, вика, Бог. Не, бе, Ванга имала, вика, трето око. Абе, какво трето око има Ванга? Нема ни едно око, бе, тя е слепа, бе. Какво трето око? Народа, ето, вижте с какво се занимава. Жал ми е за този народ. Трагедия. Трагедия по село. Обаче какво да правим? Защо е така? Еми, от притчата за сеяча разбираме защо.
Има четири категории хора. Първите хора идва Словото при тях, слушат го, ходят на църква, на Великден, на Светница, на други празници, слушат, обаче не го приемат. Идва дявол и го ограбва. Значи на 100 души 24 вече са загубени, 25 вече ги нема. И аз съм свидетел на времето в Александър Невски отивах и като почне проповедта и свещеникът се качи горе на авона, половината църква си заминава. Отиват. Не искат да слушат. Не искат да слушат. Защо? Но нямат уши. Запалят си свеща, стоят там, гледат, нали, присъстват, поклонят се. Нали. Никого не осъждам, дай Боже, нали, Господ казва, замъждал фитил, няма да го гаси, няма да го гаси. Обаче ушите им не чуват, не искат да чуват. И знам такива приятели, познати, които защо не искаха да чуват? Ами защото не искат да вярват, защото не им изнася да вярват. Защото това, което го каже свещеника там от Амбона, не им е по техния кеф. Те искат да им говори и в гаделичен слуха, че няма проблеми, че Бог ми обича, че няма грях, че няма... И така нататък. Не искат да слушат. Други виждат, много пъти съм казал, т.е. пример на Димчо с баба му, деда му, там, как се казваше, Благо, умира рак с разсейки по всички вътрешни органи. Свива се на кълбо там на кревата и пищи. Мъжът и стои на вратата. И като говорихме по мирния договор, не сме се молили за изцеление, само говорим. Отричам се от това, отричам се от това, отричам се от това и стигам. Членове в терористични партии, лъжливи партии, организации, членници на МКП, да, отричам се от партията, отричам се. Отричам се само да се махнат тия страшни болки. Изведнъж старата се изпълни със сила. И Димчо каза, Петре, усещаш ли какво става тук в тази стая? Усещам и тя от тревата ми. И аз усещам. Нещо става тук. Викам, що му усещаш, ставай. Не мога, дай си ръката. Ставай. И тя се надигна стана. Не можеше да пази ръвнес от начало. Поведоха, пуснаха и тя пошла да обикаля стара. Мъжа и стои на вратата и гледа. И Димчо му казва. Седо Стефане, видя ли какво Бог направи с баба Блага? Видя ли го бе? Ела да се помолим и за тебе. И той така застана, спери си ви. Вие знаете какво е моето отношение към вашето верю. Вам затвори вратата и мина много малко време, тъй Стефан си отиде. Баба Блага го дърва. Видя ли го? Видя. Повярвам. Защо? Защото са му изсветени очи. Не могат да видят. Видя и не повярва. И не е само той, и други. Его на тоя генерал Сипков видя жена си, че Господ е и цари. Тя 10 години живя здраво от... Видя ли? Повярва ли? Не повярва. Какво правят хората? Видяха професорите. Чудат се за изцерение. Повярваха ли? Не повярва. Отговора е, ми то природата прави и чудеса. Да природата ли прави чудеса? Природата изцерява от раци, от тумори. Тази, Митра, тумора главата, с разсейки, не може да мърне. Дойде на нашите събрания на Болена Ливада. Професора пита дъщеря. Какво направиха ли? Кой ли кува майката? Ако ти казва, може да похулиш и да пострадаш. Как ще похулам? Ето тук са документи пред мен. Ето ги туморите, ето тук е чиста и царена. Кой е цели? Молихме се на Бог и Бог и цели. Не се очудвам. Той па не се очудва човека и вярва, че Бог е цели. Обаче след това, ела тук на химиотерапия. Отиде на химиотерапия и умре. Защо става така? Заслепени очи
И за корабели сърца. За корабели е може. И така, какво става с тия, които словото идва? Даже песните, хубави песни с големо хубаво съдържание. Ние ги пееме, обаче мислите ни са некъде на друго место. На сестрите в манжата да не е изгорела манжата или в някаква рецепта, че трябва еди какво си да прави, на мъжете еди къде си, кой щел да спечели там Левски или ЦСКА ли, или пък нещо друго в Народното събрание, какво става, а ние пеме тия песни и какво прави дявола? Клъв, клъв, клъв и изкълвава и няма плод. Няма плод. И затова я викам тук двамата брата, не ни занимавате с политика. Отклонявате ли? От това, което говорим тук, не давайте въпроси други, за да отклоните това, което хората се чували. Не се усещате, че го правите, че лукавия го прави, за да почнем да се разправяме, мислите ли да пръкнат на некъде и словото да няма никакъв плод. Същото е от църква. Не се отива от църква в кафене. Отиваш на църква, на Възкресение, на Цветница, на някой друг велик празник, това, което си чел пропета, занеси го дома, занеси си благодата вкъщи. Занеси си благодата вкъщи. Не се разправи, защото ще се изпари и няма да даде плод. Това е. Това става с една четвърт от слушателя. Така казва Исус. Другата четвърт е с радост повярват. Пламнат и вярват. Да, бе, перо, слава на Бога! Почват да скачат, да пеят, рипат, подскачат, хвалят Бога. Обаче нямат корен. Хвалят Бога и ходят на църква от събота на събота и от неделя на неделя. Не седнат да прочитат, не седнат да се замислят това, което е проповядано в днешния ден. Не се ли отнася това за тех? Къде се намирам аз? Трябва ли да се покая? Или трябва да си карам така или да вярвам на лъжа? Учители, че няма проблеми, каквото и да правиш. И така няма плод. И тия, които не са седнали, не са се задълбочили върху това, което четат и това, което чуват и слушат, като дойде гонение, те изгарят. Изгарят, защото нямат основа, нямат гонение, т.е. при гонението нямат основа. А тия, които в добро сърце, говори си за майката ни Исус, и тя всичко това, което се казваше пророчествата за него, го скриваше в сърцето си, в доброто си сърце. Така и ние това, което чуем от Бога и го сложим в сърцето си, и мислим върху него, и го пазиме там, това Слово Божие, то ще поникне след време, ще даде плод. Ще даде плод. 1.30, 1.100, 1.60, 1.30. Но, ако мислите ни пърчат насам натам, няма да стане. Ако не го четеме и не го разсъждаваме, не го разсъждаваме върху това, което четеме, като дойде гонението, припламва, изгаря. Или гонение, или нещо друго, или притеснение, или съблазни. Съблазни има много в този свят, нали? Ние говорим, нали, говорих аз за това, този сън, който имах, че в широкия път едни хора върват надолу, други върват нагоре по широкия път. Тие, които слизат надолу, те са по най-лекото съпротивление. Тия са в греха, разврат, кражби, лъжи, пари и така нататък. Другите върват нагоре, изкачват се, трудат се, изстават. Генерали, маршали, академици, олигархи, милиардери, изкачват нагоре хора. Изкачват те, но се отдалечават. И те не се усещат как се отдалечават. И изведнъж стават генерали, стават маршали, стават олигархи и са се отдалечили на
светлинни години от Исус Христос. И когато им кажа за Исус, те, о, за кого Исус? Аз имам всичко. Нямам проблем. Имам всичко. Аз съм ги слушал, нали? Абе, акъл не ми давай. Нали, мои съседи на село там. Дай ми пари. Искам добре, ако се разболееш от рак, парите ще ти помогнат. Разбира се. Ще отида във Франция, в Германия, ще плата на професори, те ще ме излекуват. Но после не можах да ми не става. Защо? Защото упованието им вече отива на друго место и не може да се служи на двама господари. Могат ли да се върнат? Могат. Има един пример. Тие, които са надолу и са потънали в разврат. Могат! Ето Мария Египетска е такъв пример. Отива в Йерусалим, иска да влезне там, където е бил кръста Христов на Голгота, прекрача прага, но не може да влезе. Втори път не може. Трети път. Моли се, обещава пред Бога, моли се на Света Богородица и влиза. И след това, какво става с него? Отива в пустинята, моли се, слуша, покорява се на Бога и какво прави? Когато се моли, снига във въздух и там свещеника, не знам как се казва, Цуцима ли беше си. Я вижда и той се е мислил за най-големия светец. И като я вижда нея, се стъписва. Тая жена, че е във въздух. Бивша проститутка. Бивша проститутка. Светица. И некои я бъркат и слушат по авоните, евангелски пастири казват, Мария Магдалина е била проститутка. Мария Магдалина не е била, била е Мария Египетска. И те ги бъркат и говорят небивалици от аволи. Може ли да стане светица? Може. Може, но трябва усилие, трябва труд да се върне, да се покая, да изповяда греха си. Не е необходимо да става точно като Мария Египетска, но трябва да се откажат. Не може да си живее в греха и, не дай си Боже, падне, ударя колата, ще се води в ада. Така казва писанието, откровението. Авън са блудници, прелюбодеи, които ще бъдат в огненото езеро. Това е втора смърт. Авън са крадци, убийци, нали, лъжци, които лъжат. Да, Бонгото е там. Там ще бъдат. И затова, сега ако чуеме гласа му, да не захорамае сърцата си, а да се каеме. Могат ли да се върнат уния, които са достигнали славата и богатството? Могат. Могат да се върнат, но трябва да последват примера. На кой? За кей? Раздавам половината от имота си на сиромашите, каквото съм откранал, нали? Четирикратно го върща. Отива ли в небето за Хей? Отива. Исус казва, че не само за Хей, а целият му дом. Да не стана спасението на този дом. Но да сте чули някои олигарти го направят. Чули сте? Аз чух за един милионер в Испания, който раздал имотите на сиромасите, милиардер ли, къв е бил, и си вземал за него си някаква сума и отишъл в един остров, вземал си една малка къщичка и бил много щастлив вече. А преди това бил нещастен, въпреки милиарди, ти милиони. Може ли? Може! Може! И така припламва, когато дойдат съблазните. Нали? Чуе словото, вярва. Нали? Един млад, хубав, младеж, вярва, слави Бога, но се появява едно хубаво. Мадама там в църквата, усмихва му се и той се усмихва, харесва я, айде с нея. Нали? А Иван Зарев е описал един такъв действителен случай и идва едно хубаво момиче, оженика се и тя му казва. Ако искаш да имаме авторитет при нашите родини, не трябва да се делим от тия наши събрания. Утре ще отидем на ресторант, утре на театър и така нататък. И той тръгва. За да се запази доброто общение с роднините и приятели. И лека по лека
тя му казва, виж какво, аз не ми си ходи на църква, те ако искаш си ходи на църква, той ходи на църква. Но лека по лека и той спира да ходи на църква и се разболя. И като се разболя, вика там по църквата хора да се молят и казал, ако ще Господ сега да ме изцери, знам какво да правя и Бог го изцеря. Обаче вместо да знае какво да прави, пуска се още повече в житейските там разправи и закъсва, закъсва много, връща се болестта, отиват, тя му разрешава да идват от църквата хора да го посещават, да се молят. И отиват при него да се молят, но той каза, не се молете за мен. Да се молите за мен, това означава все едно да се молите за дявола. Аз знам, кога Святия Дух ме напусна. Знам точно кога ме напусна. И знам, че Божията справедливост е затворила вратата за мен, за небето. Каквото и да правите, каквото и да се молите, няма да става. Той си знае какво е направил. Вика жена си и казва, дай ми една чаша студена вода. И казва ме. Посетителите, брати и сестрите, това е последната ми чаша студена вода и аз знам къде отивам. Аз отивам там, където няма да може никой да ми даде една капка студена вода. Обръща се към жена си и казва, ти си виновна, аз да отида във вечно проклятие. Какво стана? Повярва момчето, много хубаво, радва се, участва в хвалението, идва една красавица и айде, и завежда го и го праща в ада. Ели друго нещо, печели от тотото или нещо друго, почва някакъв бизнес, става милионер, забравя църквата, говори за църквата, ама то вече нема сила. Нема сила, ели става световен шампион. Почва да тренира и играе, но може да ходи на църква и под всека вечер по 3-4 часа да тренира. Не може. И стига, и какво като стана Световича? И какво? Дадоха ти една купа, едно идолче, една титла. Световен шампион. Ей, и какво? И ако си си загубил душата, е, това е уния, които припламват, грабва ги света, едни надолу в греха, в разврата, другите нагоре в кариерата и няма плод. И словото става без плод. И когато такъв човек, един академик или един професор го засечат, там той, ами, как ще вярвам? И той се излага. Свидетел, видял съм български президент, една Библия, втора Библия, четири Библия подари. И накрая, за да не му дава повече Библии, той застана. Екатерините и каза, вижте какво, обичам, почитам, уважавам традициите, обичаите на православната църква. Но не вярвам ти към Бог. Какво става? Изгаря, няма плод. Станаха 50% от слушателите са загубени. Остава още една четвърт. Тия, които вярват, четат, приемат с голямо удоволствие, насаждаше словото, обичат Бога, обичат Библията, но попадат в тъмно. Попадат в тъмни. Един ден ми помолиха да се моля там някъде на оборище ми краха за детето, той е единствено дете, беше ученце. Как се казваш, главният там програмен директор на Народния театър. И аз го питах. Член ли си на парк? Не съм. Е, как може ти да си директор, без да си член на парк? Вика, може. Може. Обаче, викам, подкрепаш ли идеите на партията?
Съгласен ли си, примерно ти да застанеш и да кажеш, има Бог, нали, църквата трябва да се въведе вероучение, да излезеш, нали, да... Не може, вика, не става. Защо? Защото аз съм вътре в глутницата. Аз съм вътре в глутницата. Ако не бие като вълците, разкъсват ме. Ще ме разкъсат. Това става. Влизаш в глутницата и трябва да мълчиш. Трябва да мълчиш. Това е положението. Ето, сестра ми тя влезна там в една глутница в Радио София, говори, мълча си и когато каза, аз съм християн, каза това, айде и изри така и свърли. Защо? Не може. И това са търни. Това са вътрени. Славата. Защо? Това е бурен. Слава. Слава на еди кой си, еди къв си. И кой е славата? Нищо и половина. Славата чая. На човека ли? На спортиста. Боже. Какво казва молитвата отчена? Защото е твоя царството и силата и славата. Това е негове. Един ден дойде един брат Димитър от църквата в Хаджи Димитър и казва, ходих при сестра Катя в Младост, на Янко жена му, тя беше известна Божия църква като пророчица. Имаше дарба да говори език и да тълкува. И да тълкува и имаше и пророчески дар. И те отиват на делегация там да я питат. Петър Велев има ли сила да изцерява болна? И тя се моли. Господи, Петър Велев има ли сила да изцерява болна? И Господ каза, няма. И те търчат дома. Сестра Катя каза, че ти нямаш сила да изцеряваш болни. И към правилно е казала, от Господа е откровен. И ти тогава що се моли за болни? Аз не ги изцерявам, аз се моля. Ама ти нямаш право да се молиш, бе, щом не имаш сила, как тя се молиш? Имам право, имам право да се молиш. Димитре, може ли да ми кажеш как завършва молитвата Отче наш? Да. Защото е твое царството и засече. И викам, а не да й карай натам. Защото е твое царството и още? Еми силата. Еми чия е силата, бе, ей. Чая е на Петър Велек ли е силата или на Борчев е силата? На кой е силата? Еми, негова е силата. Негова е царството и силата и славата е негова. Ама е ли кой ще се прослави или той бил Бог на терена? Към Бог е? Към Бог е ритни топкове, стан рита някаква топка и Бог. Към Бог е той? Кво значи Бог? Кво значи Бог? Да бъдеш, се знаеш и се можеш. Един футболист може ли да е се знаеш и се можеш? Ми не може, той е едно човече. Един човек. Един бог на музиката, един бог на не знам какво си, никакви богове. Бог на пастите, четах там в Финландия ги наричали такива богове, някой правят много хубави пасти и той бил бог на пасти. Ето тия богове. И какво става с тия хора? Задушава се слово. И ние виждаме какво става. Аз съм свидетел на хора. Децата на наши вярващи християни от различни деноминации, като дойдоха промените, се заминаха да учат голяма радост, изпратиха ги да учат в Америка и сега оттам се връщат атеисти. И хулят родителите, псува майки си, а бе, не е заговорен. И дойде там на Бодрина, минава през страшна криза. Защо минаваш през страшна криза, бе, момче? Смили се пред баща ти и майки ти там коленичински прошка. Защо? Какво е станало? Родителите се хвалят. Дъщеря ми замират, сина ми сега е в Америка. И какво стана? Какво се върна оттам? Оттам какво дойде? Това, което е Алеко Константинов, знаете, има един разказ.
ходил пеша, баща му да отиде в Цариград при консула, нали? Как се казваше това? Пази Боже, слепо да прогледа. Пази Боже! И какво става с тия слепи деца, отиват по Америка, Германия и се връщат? Какво се връщат? Мъртви, духовни мъртвци. Това става с те. И почват сега, за да се прославят, почват да викат духове, да участват в спиритични сеанси, в нещо друго, да се изявяват, стават сатанисти. Сигурно знаете вече, че има такива църкви по Америка, сатанински църкви, където си официално си регистрират. Некъв щат имаше скоро разправи, защо не им регистрирали църквата на сатанисти. Искат да им се регистрират църквата. И така, внимавайте, внимавайте, по-добре е да ядеме зеленчук, отколкото какъв беше. Покоен бол и с него войни. И така посеяното в търните не дава плод. Търните го заглушава. Не може да ходиш, ето казвал се за това пример, не е само той. Банкер, един брат се разболел. Рак, Филип Цачев. Покойният Филип Цачев, бите да отидаме да се молим, аз ще организирам, че съберем църквата, добре, отиваме. Отиваме там, на мене, че това Господ ми казва. Няма да бъде църква. В пияно състояние е похоличателно. Педесатен църква, новороден, кръстен чателен, дворен и хуличателен. Отивам аз там, Здравко, обича и да пиеш. Много! Алахулиш, много! Брат Филипе, виж какво става. Ама моля ти се, помоли си за... Добре, Господи, сила дай. Само това ми беха думи. Тук гръбна една сила и го пърли във ъгълата. А вие те, слава на Бога, Бог го изцели. И след това да е на умре. Какво е станало? Отиде при бурените, при търните. Какво е правил? Сестра, жена му идва тук на църква, а той отива в кръчмата при приятел. И вечерно се напие. И пак си вярва Бога човек. Обаче един ден в това пияно състояние, те са почнали да се подиграват със Святия Дух и той е похудил Святия Дух и няма, не е само смъртта, не е само рака, а това е вечно осъждение. Няма да има за него нито на този свят, нито на този свят освобождение. Край за вечно осъждение, вечно проклятие. Кои са тия приятели? Ми пияници, нямате работа там. Може да сте се напивали, но до тука съм. До тука. Ама е лаве да се видиме. Виждайте се. Виждайте се. Аз съм до тука. Тука не искам да ви кажа сега пък, че да ви дам такъв закон, че да не седнете на една маса на роднини или приятели и че там може да се пие вино или алкохол и вие да бягате, защото там има една чаша алкохол. Сядате, говорите, но не можете да ставате с участници, както това се прави. Защото лека, полека, лека, полека ти приемаш техното влияние. Не дейте да мислите, че събирането се за това ние говориме. Не е редно да се женят хората един вярващ, един не вярващ, защото това ще стане война. В единия живее Христос, в другия Антихриста. И в мир може да има между тях. Не може да има. И ще има война. И двамата трябва да са християни. Или па да са атеисти. Те ще се разбират, ако са атеисти. Но ако християни са атеисти, не върви. Защо? Защото си влияват. Един на друг си влияват. И това може да кажат семейните хора, че лека по лека са придобили навиците на жена си или жената придобила навиците на мъжа. Един на друг си влияят. Същото е с християнина, който е роден от Бога, новороден, кръстен и отива в събранието на нечистивците, отива в публичен дом. Публичен дом,
Скоро там един се похвали. Брат, брат, добродей кръстен. Всекъв клуб, сега има такива клубове, където не може да влезе всеки там. Клуб Виктория. Не може да влезеш такива клубове. Трябва да си олигар. Да се ги завели долу в клуба, яде и пиене на корен и извинайте сестрите, чисто голи, жени ги обслужат. Ма да, не чисто голи. И християнина там ли имаме? Там ли му е мястото на кличане? Ами загиваш, загиваш. Какви викат ми тия жени, които не са проститутки, но ги обслужат там тия. И това е по-жерното. Или това, и ще отидеш да видиш какво ще видиш, и това ще видиш. Отида ли на море? Не отиде, отиде на море. Дойде и реве преди. Какво ми ревеш сега? Бог ти каза ли отиви, какво правиш? Може ли да отидем на море? Може. Ама като отидем на морето, да питаме в това село има ли църква. И да отидем в църква. Може да отидем на морето, си искаме. Да отидем в църква. А не в кръчма. Докато отидеш в кръчмата, ще ти намериш това, което търсиш. Отидеш в църква на църква. Ако искаш да оцелееш. Но обикновено не се ходи в църквата. Не се ходи в църквата. И се връщат натоварени и пищат тук и се молиме и се разболяват от тежки заболявания и така нататък. И четвъртата категория останаха 25% от слушателите. Слушат Словото Божие, приемат го, слагат го в добро и чисто сърце, пазат го, радват се на Словото, търсят го, препрочитат го, радват го се, като го четат, открива се нови неща и това Слово почва да пребъдва в тях. И те, като дъвчат това Слово и го мислят, и говорят, и си мислят върху него, те почват да пребъдват в Божието Слово. И то започва да дава плодове. То почва да дава плодове. При един 100, при друг 60, при друг 30. Дава плод това Слово. И когато той човек, който така е приел Словото и го пази в чисто и пребъдва Словото, когато не се докосва до него, защото и да се опита да се докосне, веднага със Словото той го парира. И такъв човек, каквото и да поиска от отца, Бог му дава. И тук има хора, които, ето Исус е казал, каквото поискам от отца, ще ми дава. Аз искам, искам, а не ми дава. Еме не ти дава, защото Словото го превъзва в теб. Словото ти не превъзва. Какво не превъзва? Обичаш ли съседите? Как ще ги обичам? Те не гад гюротия, тук не ми дава да спа. Как ще ги обичам? Не ги не обичам. Еми, нема, Словото не превъзва в теб. Обичай враговете. Обичай враговете. И тук, поне стана дума, оня път, не става въпрос за враговете на Бога. Аз не вярвам да има искрен духовен християнин, който много да обича Юда Искариотски. Обичате ли Юда Искариотски? Не. Враговете на Бога не може да ги обича. Не можеме. И така този човек дава плод. Защото Словото му пребъдва в него. Той се радва на това Слово. И така, нека да даде Господ да бъдеме от посеяното на добра земя. Но тук искам да ви кажа, че много често земята, за да стане добра, се разработва от Божия Дух. Минават през страдания, през кърв, през проблем. Тия човеци минават през такива неща и земята се преработва. Минават през ремежни и човека вижда, забелязва, очите му се отварят, очите му се отварят, сърцето му се отваря за Бога и той почва да дава плод. Тогава почва да дава плод. След като мине през тия, след като бъде разорана почва, нали, отидат и при някой болен да се молите и той, а не ми говори. Но когато дойде вече преди да си замени и вижда, че всички
възможни надежди са пропаднали, тогава вика, абе добре, айде, помолете си. Защо? Защото той вече е разорана почва. Той е разорана почва. И тая разорана почва стига да извика, защото Господ е обещал такъв. Ако викне, помилвай ме Господи, Господ е обещал, че ще го помил. И другата притча беше, един стопанин пося семе, когато поникна, слугите му виждат, че заедно с семето е поникнал и племен. Господар отиде, посял и добро племе. Посях. Откъде се взимаха племе? Зъл човек, когато човеците спяха, посях злото. Семе. Кога човеците спят? През нощта ли? Не. Когато гледат или виждат, когато слушат или чуват, тогава дявол им се е семената. Когато ли чуват, оня път говорихме тук и за... Маса хора в България са русофили. Другите са украинофили. А сега поне се разделя. И понеже спът, дявола ги е насел в главите, че абсолютно всички руснаци са добри и всички украинци са лоши. Ония пък казват, че всички украинци са добрите, а руснаците са лоши. Това е истина ли? Лъжа. Това е лъжа. Същото е с църкви. Всички евангелски християни са добрите, а католиците и православните са лоши. Адвентистите проповядват, нали аз съм го чул с ушите. Католическата църква е Изавел, а евангелските църкви – нейните дъщери. Децата на Изавел. Защо? Защото са заспали и си го казават, че само те. Само те. Да се взявам, нали, скоро чух един много уважаван от мен пастир, който изтърси от дърбона, православните християни убиват Исус Христос. Как го убиват? Много уважаван от цяла България наш брат и стърси го за Бог. Православните убиват Исус Христос с празниците и с тия повеш и с за умрелите ли? За душници. За душници. И с за душници. Убиват. Какво убиват? Какво убиват? Иди в православната църква. Аз ви казвам, бех в Париж на евангелизация, на будихата. Българския салон, огромен салон, беха дали на България, на Чехия, на всяка държава по един салон. Това са салоните, в които се провеждат там парижските фестивали. Модните дефиле. Не, разни такива. Дали всяка година има както в панир. В тия панирни палати. Една панирна палата специално за България. И в тази панирна палата 5-6 души. Един свещеник, аз бех там, сестра ми още не. Всички други българи са по магазините. Ама какво правите по магазините? Наши сестри, братя от църквата. Какво правите по магазините? Какво ще видите? Ето сега тия молове има в България. И какво като видиш? И какво ще видиш там? Миш. А тази палата, която беше до нас, беше на поляци. До вратата претъпкана. И аз отидах там. Всичко на колене. Коленичи. Не знам полски език. Той си пее на полски език, там свещеник. Обаче усетих е така върху мен. Помазание. Радост, сила, присъствие. Католици. И аз сега да почна да говоря против католици. Дойдоха двама специалисти от Канада. Гайдарите. Стефан Гайдарски. Плащаме ти. Пътно, дневно, квартирно, заплатно,
Да, иди, ще обикалим от църква на църква в Канада. Ще те водим по църква. И даваме аболите да проповядат. Но, имаме само едно условие. Трябва да проповядаш против католици. Благодаря на Бога, че там отидах в Париж, да усети при католиците какво помазани към аз нищо не знам. Не ги познавам католици. А, бе, толкова не познаваме, не знаеш ли там да през средите векове, че са горели накладите и така нататък. Бе, това е било средите векове, какво им работа? Нямам работа. Какво е това? Какво е това? Да отидеш да хулиш другите, да осъждаш другите, да ги обвиняваш. Какво е това? Плевел! Плевели се сеят по амвоните. От амвоните се сеят масово плевели. Само ние сме православни. Верно ли? Но не е верно. А това, които го сеят това, са лъжци. Директно казвам, че са лъжци. Нали? Оние, които говорят, че православните убиват Христос, лъжат. Оние, които говорят, че протестантите ще отидат в ада, също лъжат. Защо? Защото има православни, които светят. Кой може да се свети, да се сравни, моля всички евангелски пастери от България да ми се явят тук и да кажа, аз съм по-голем светец от свети Георги Софийски. Един светец, един свети Георги Софийски, един младеж, който си вярва, че Исус е Син Божий и го вика коменданта на София и му показва много красивата му дъщеря и му казва, ето ще ти ожена за моята дъщеря, ще те направя моя. Нали, зет и ти ще бъдеш бъдещия комендант на София. Но, трябва да приемеш образване и да приемеш Мохамед. Вярвай си в Исус Христос, но на никого не казвай. Само си вярвай. Не мога, ще оскърба моя небесен отец. Абе, човек бе, повярвай бе. Не, не, не мога да приема му. Мохамед е друг пророк. Мохамеданството не приема, че мой спасител е Син Божий. А аз знам, че е Син Божий. Вика специални богослови, мюсюлмани от Истанбул, да го убедят, че в Корана пише за Исус, че се почитат, те почитат света му младица, за разлика от много протестанти. Мюсюлманите почитат света Богородица, Мариам я наричат, която е родила Исус. Да се съгласи. И той пита богословите. Той е младеж. Пророците и Моисей пророкуват ли, че ще дойде Исус? Да, всички пророци и Моисей говорят, че Исус ще дойде. А пророкуват ли, че ще дойде Мохамед? И те се запъват и не знаят какво да казват. И понеже не могат да казват, викат, той е Георин, похули пророка, накладата. Хвърлят го накладата, го обгарят целия в рани. Гасат кладата и му казват, сега ще докараме лекари от империята. С меклевичите и царът, не бой се и тоя. Коменданта каза, абе момче, бе, само формално приеми Мохамед, бе, да не страдаш, бе. Не мога. Хвърлят го на кладата и го изгарят. Интересното е, че той е изгорен по времето, когато са изгорели в Франция Жан Алтар. И аз мисля, че има някаква връзка. Тие, които са воювали както там, така и България против църква. Както и сега воюват, както Франция, така и България. И сега моля един от тия пастири, които много приказват да се сравни с свети Георги Софийски. Дали щеше да издържи като го сложат да се пържи на огъня и да му кажат, подписвай тук да служиш на държавна сигурност и няма да имаш проблеми. Дали щеше да усвети? Немаше да стои, защото те му предложиха само да замине за Англия.
да учи богословие и той се разписа. Да не говорим и за други. Така е и с всички останали. Защо? Затова внимавайте какво и как слушам. Защото в душите ви понякога се се плевел настроени. Плевел се се е православната църква. Всички протестанти са сектанти. Никакъв протестанти няма да влезе в небесно царство. Протестантските църкви се се е плевели против православната църква. Аз съм свидетел. Може би беше 1982 година. В Първа евангелска църква в имаше малък салон. Сега са го направили кафене. Поканихме от всички деноминации в София. Православни, католици, католици с източен обряд, адвентисти, баптисти, методисти, пенсиатни, всички, каквито има в България. Лютерани и поканихме на едно общо събрание. Като започнахме да се молим, чувствах такова помазание и то летеше е така. Тук хората викат алилуя, после това алилуя върви така и салона, и това алилуя ту там и като дойде при теб и ти викат с цяло алилуя, изпълвате жила и така тая сила викат над този народ. Всички от всички деноминации. Само адвентистите отказаха пастирите да пратят хора, но двама души Илия и Емил дойдоха от самите адвентисти и те имаха представи. Алилуя! Спомням си само. Много неща се казаха. Архимандрит Методи от представител на православната църква каза. Аз знам, че протестантите не почитате светиите, но да знаете, че това е грешка. Ние не ви се сърдим. Ние обаче почитаме, защото те с живота си и с смъртта си са прославили Бога. Но имаме една грешка, православие, че не трябва само да почитаме светиите, а трябва да приличаме на светиите. И тогава ще бъдем православни. Ако приличаме на светиите, ще бъдем православни. Ако приличаме на убийците на светиите, как ще бъдем православни? Не сме православни, само носим и титла православни. Следващата събота забраниха събранието. Мен ми извика там пастира. Ти знаеш ли, вика, че тук да има едно събрание на едината, трябва да се обадим тук в кварталния. Той да знае, че има. Какво събрание сте направили там? Бе? Викат ме, такова ме тормоза. Какво е това събрание? Реагира духа на Антихриста. Но ние поканихме представител от всички деноминации да дойдат в моя дом. Баптисти, адвентисти, методисти, пенсиатни, дойдоха, по няколко души събрахме по 30 души. И казвам, казвайте сега какво стана през седмица. Спомням си това казвам. От Варна дойде един брат от Баптистката църква, Баптистката църква и като почна да говори против православни, против католици, против протестантия, пенсиатни, против лютерани, само баптистите сме в истина. Какво стана при адвентистите? Или е и това? Показаха ли един филм, как папата е яхнал червения звяр. И червения звяр лети с папата. Католиците са червения звяр. А евангелските църкви са дъщерите на Изабел. Ето това се говори там в католичество. Православните църкви. Какво стана там при дядо Методи? Дойде вика един там проповедник и каза, всички протестанти са сектанти, те са отпаднали от благодата, те нямат благодата, те нямат помазанието, те нямат. По всички църкви се проведе такава не евангелизация, а какво казахме? Сеяне на плевелите.
по всички църкви в България се посяха плевели. И тия плевели, ако ги пуснем в сърцето си и ако им погарваме, те дават плод. Те започват да дават плод. Само сме ние. Само ние. А това е гордост. А гордостта е гносна и на Бога, и на човеците. Независимо, че е църковна. Но, връщам се на песента, която чух. Много тъжна песен. Господи, цял живот ти служи. Цял живот. С голяма ревност. Но, за съжаление, не обичах ближни. Но, за съжаление, не обичах ближни. Голяма ревност на православието. Голяма ревност на евангелизма. Голяма ревност за католицизма. Няма да ти ползвам. Плевел! Тая ревност става плевел. Тя изглежда, че е нещо много велико в очите на хората. Много велико, че е ревност за тая ревност. И един друг плевел, това е самото име. Сестра Мара Вирчева се моля да ви кажа: Господи, благодарим ти чрез смехите православните и католиците, които се кланят на немитито и чуват. Идолопоклонници, Господи, ние не сме идолопоклонници. Идолопоклонници, вие, вашите устави и вашите доктрини църковни изопачиха словото. Вашите църковни доктрини и вашите устави на църквите са вашите идоли. В тия доктрини само пересяти, само баптисти, само ония. Какво е това? Плевел. Плевел. И аз съмал съм. Се намирам на хана. И сме се изстроили. А предварително съм сънувал за всека църква, какъв род поискае. Методистите и тия баптисти, артилерия, 50-те баптисти, 50-те танкисти, Божия църква, кавалерия, тия кои беха авиация. Значи разни видове войски. И сме се строили по родове на хали. И идва един командващия, идва срещу мене, ама преди това, две сестри от 50-та църква казват: брат Петре, планиха ни знаме. И 3-4 души вземаха знамето на 50-ти и бегат през градинката там, към банята. И аз ги подгоних, те се спанаха, фърлиха знамето и избегах. Аз вземах знамето и се върнах, дадох и знамето на 50-тите и застанах до него. И тогава той идва, главнокомандващ, идва токче срещу мене, очите му като огнен пламък, дето е. И ще е апостол Ян. Гледаме в очите и ми казва: няма никаква сила, нито в имената ви, нито в намената. Има ли сила? В 50-ния, в името на 50-ния съюз стали и ходи. В името на баптизма прогледа. Ще станем. Няма да стане. Какво е това? Идоли. Какво представлява? В името на еди коя си църква, на еди коя си, на еди коя си. Никакво значение. Ама не, ние сме такава църква, това беше апостол. Ние сме пък наследници на апостол. Ние сме пък еди какви. Никаква сила няма в имената. В името на апостолска да цъква станеш и станеш ли? Нема да станеш. Заблуждавате се, би били си. Всичко това е плевел. Плевели, страхотни плевели. И за това нема плод. И хората се карат, ако говоря с православни, ние сме истински православни, ние сме истински християни, защото спазваме 7-те решения на, т.е. решенията на 7-те Вселенски събори. Вика, може ли кажеш решението на 4-тия Вселенски събор? А, отде да знам. А на 6-тия? Еми не знам. Какво спазваш? Какво спазваш?
Викам, ходиш ли на гледачка? Хода. Това е решение, четвъртия съвет и съборба да е. То не е само решение, то го има в Божието Слово. Не познаваме Писание. Разбирате ли какво сееме? Когато сееме омраза против баптисти, методисти, конгрешари, когато сееме омраза против православни, какво сееме? Плевели. Зъл човек. Ездра пита ангела, защо е толкова голямо злото на земята? Защо са нечестивите хора повече от праведни? И ангел му отговори. Защото злото е посеяно. Защото има хора, които сеят зло. Това е. Едни хора сеят доброто, другите сеят злото. И вижте какво става сега в християнския свят на България. Информатори на държавна сигурност. Той е на 4-ти, 5-ти. Това се говори за тези информатори. 50%. И, моля? 50%. 50% са информатори. И какво става с тия хора? Какво става? Какво се е случило с тях? Ами посяте племен в душите. И те стане предател. А от друга страна пък ние само с това се занимаваме. Въртиме и ни въртат. Само това ни говорят. Нема да ни говорят за любовта. Нема да погледнем красотата на... Да видиме кукичето, да видиме връбчето, да се радваме на детето, на хората, на стари, на възрасти, да им помогнем, да им подадем ръка, да им помогнем, а се занимаваме с тия работи. Занимаваме се с работи и какво става в главите ни? Става хаос. Идват плевели, задушават слово. Плевелите задушават слово. И тук тия, които проповядват, че първо ще стане грабването, нали, на праведните, Исус казва, че няма да е така. Ето какво казва. Оставете да растат едното и другото заедно до жътва. И какво ще стане? По жътва, те река на жетварите. Съберете първо плевелите и ги свържете на снопове, за да бъдат изгорени. И тогава съберете житото и го сложете в житото. А се проповяда, първо ще бъдат грабани праведните и тук ще остават нечестивите и те тогава ще настане великата, голямата скърб, да ги мъчи дяволът, но той не има работа с нечестивите, те са негови. Те си са негови, почи ги мъчи дяволът нечестиви. Ето, не е само това. Да. Не е само тук, нали? Ако разглеждаме, това е въпрос. Същото е в Марка, там 13 глава. Такава скърб, че ако Бог не съкрати дните, няма да се спаси нито една душа. Но заради избраните, Бог съкръщава дните, праща ангелите, събира избраните. И сега един брат биш пастер ми казва, еми нас Господ ще ни грабне, па вас избраните, вика ще ви остави тук да ви мъчи антихриста. Вас избраните, а нас ще ни грабне. Викам, ще видиш дали ще ви грабне. Защото ето това е плевел. Това е една плевел, една лъжа, едно нещо, което. Братята на Исус, плевел. Плевел, който е пръснат в евангелските църкви и масово се проповядва. Че Дева Марила е родила, Яков, Йосиф, Симон и Юда. Че братите ето там и майка му ги чака. Защо той не обясни? Защото ако много си умен, няма да зададеш това въпрос. Защото ако беше им обяснил, щеха да убият майка му. Ако беше им казал, аз съм син Божий, и после казали им на първосвещение. Казай, и какво направиха? Но убиха го. Това щеше да стане. И се проповядва по евангелите, евангелисти, не знам какви, много, 50-ни. Дева Мария родила Яков, Йосиф, Симон, Юда и сестрите и всичките били там. Сестрите, колко всичките и един там брат, голем евангелизатор, каза, най-малко е имал две сестри. Най-малко две сестри. А всичките и сестри са били две. Ето ви един плевел. И тия племени се пръскат по църквите и задушават. И какво ще стане с тези, които ги проповядват? Ще каже на ангелите да ги съберат.
И ние го молим и тия две момчета, пастерчета в пастери в труд. Абе, момчета, кажете само, че сте си заблуди. Кажете пред Бога, Господи, ние сме се подвели за тия братя на Исус. Тя не ги е родила майката ми. Тя е девица. И девица си е останала. Мъж не познава. Кажете го това, Господ да ви освободи. Не, не може. Абе, кажете го да ви освободи, Господ. Няма да го прави. Няма и цели. Глупач съм се разправах и участвам се да ги се пали. Пали да си хорим. Защо? За коравини. За коравини. Не могат да имат проблеми. Викали са Юри и той да ходи там да се разбързва. Няма резултат, няма и да има. А други са ходили. Сега отива брат Кизина Миланов. Е ходил тук при Валентина, дето се молим. Викам, какво стана? Еми и каза, че след 3 дни, ама после каза, след 6 дни ще станеш. Ама не е станал. Ама той вика, дойде тук и една обикновена молитва. Аз си мислех, че той ще се моли тук, че стане на мен. Също като на Елисейта. Може да ти каже две думи и да станеш. Ако не го вярваш, няма да стане. Аз го мисля, нали, че е голема работа или има. Защо мисля? Или е Милави човек, грешник като мен и като тебе. Една жена отиста при сестра, при Куличев и му казала, ходих в Сливен при Илия Миланов, нищо. Ходих при Плавен Петров, нищо. Ходих и при твоя приятел Петър Велев, нищо. И сега съм дошла при теб. И той казал, а при Исус ходи ли? При Исус ходи ли? Е как, нали? Те всички служат на Исус. Ама ти сама, ти отиде ли при Исус? Да кажа, това се греших, това, от как се помниш от малка до сега, който са казали му ли? Не съм, е. Може да ходиш и при папата, и при патриарха, ако не идеш при Исус. Няма ефект. И така, Господ да ни опази да бъдеме от кое? От житото. И да нема в нас плевели. И внимавайте, защото понякога, без да искаме, ние сееме плевели в душите на хората. Пееме, сееме омраза. Сееме ненавист върху тия или уния, че били православни или католици или баптисти или методисти. Няма никакво значение, казвам, тия от опит ви го казвам, не от убеждение, от опит, аз ми се убедил. Сестра Костадинка Панова. Методистка на църква. Господ ми показа, когато се отиде, че отида в небето с бели дрехи. Димитър Мишев от Конгрешанската църква. В снежно бели дрехи отледя в небето. Георги Тодоров от 50-ната църква. Когато почина същата нощ, аз сънувах сън, без да знам, че той почина. Небето посрещна Георги Тодоров с арфи. Ребето го посрещна с арфи. Мъченик за Господ. Има ли значение деноминация? Нема. Никола Велев, православен християнин. Николай, радвай се, ти печели вечен живот. Има ли разлика? Нема. Нема разлика. Името, знамето няма никакво значение. Абсолютно никакво значение. Или някой има някаква песен там, оставете табелите тук. Преди да влезе в небето, оставете табелите тук. Методистка, баптистка, конгрешанска, не знам каква си друга църква. Оставете ги тук. И така, какво каза апостол Павел на Коринтия? Трябваше и до сега да се станали учители. Цял живот се учите и трябва да ви храна сега с мляко. Защо? Защото казвате, ние сме Павлови, а Пария сме Аполоси, Пария сме Кифо, Пария не знам. Да не би Павел да умрял, да не би Аполос да бил разпаден. Какво означава? Ние сме. И затова това ви казвам. Всички, които проповядват разцеление между църквите и говорят от тип други деноминации, сеят плевели душите.
От опит ви казвам, това събрали в Конгрешанската църква, разбрах, че това е волята Божия. Това е волята Божия. Всички да бъдем едно. Така се моли Исус, те си маската ви. И сега, ама защо се делите? Аз не се делам. Куличев казва, аз не се делам. Аз мога да се моля с православен, с католик, с адвентист, методист, с всеки, мога да се моля. Не се дела. Ама те се дела. Но и който се дели, то си и за него смир. То си и за него смир. И той си се дели. Защо? Защото иска да каже, че той е повече от другите. Що е нещо, па не? Па е нищо. Па е нищо. И така да внимаваме какво сееме и какво проповядваме. Защото без да се усетиме, без да се усетиме, почваме да сееме плевели душите на хората и после ще реме плодовете на плевелите. Огън и жука. Добре, ако има въпроси по казаното, имате думата. Но да е по темата, нали, да не е живата. Ами, самото съществуване на разните деноминации, след като всяка има, се идентифицира с някаква, с някакъв род войска, по волята на Бога ли? Ами, вися, то е по волята на Бога, защото... Значи има специфични функции. Има специфични функции, да кажем. Едните са пехота, те разравят, нали, минават. Другите са танкисти, те са мобилизирани. Защо са танкисти? Защото са кръстени Святия Дух и имат сила. Други обаче са авиация. Какво прави авиацията? Изгони противника, те имат дарба да изгонват бесове и духове. Нали, да речеме там, католиците имат екзорцисти, нали, те ги отричат нашите хора там, евангелисти и просто. Екзорцистите са окултисти. Не са окултисти. Те се молят и постат за развързване, освобождаване бесови хора. Те са и всичките тия представляваме най-съща армия. Понеже постави този въпрос, те нямаше, аз хора да го разказах. Един действителен случай в село Руен, който се намира в планината там в Пайсто, отива един брат да прожектира филм Исус. Селото се състои от 50% турци, 50% българи. Малко преди прожекцията, свещеникът влиза вътре и казва всички българи да напуснат салона. Останат ли да гледат този филм, да не ме търсят нито за опело, нито за кръщавка, нито за венчавка, нито за водосвет, нито за нищо. За мен те са неизвестни от тъка, които ще... Тогава брата му казва, дело попе, пися, ние с теб и с всички християни на тая земя сме от един род войска и тая войска е Христова. Ти си, да речеме, артилерия, или аз, ние сме авиация. Защо аз трябва да бомбардирам артилерията, а артилерията да стреля по мен? И той казва, верно, така е. Ама след малко, не е така. Не е така. Не е така. Това не е, това е лъжа. И всички българи напускат. Събрали то. Обаче, той имал на турски език филма. Надува там колоните и почва да идват турците, идва и кочета, салона се напълва. И филма е прожектиран село Руен на турски език. И салона е пълен с турци, които го слушат. И накрая идва един мъж, където му казва. А ако вие, християните, изпълнявахте думите на Исус Христос, както той говори там в филма, а не сте като нашия поп, нашия, защото техното село. Всички турци да сме станали християни. Всички турци ще станали християни, ако говорите това, което Исус Христос говори. Да сме станали християни. Значи,
Тия там, утре Господ ще ги осъди тия българи. И сега ние говорим за плевелите. Ето ги плевелите. Да. Тия хора нямат ли си собствена воля? Ако беше прожектирали някакъв порнографски филм, щеше ли да ги спре? Не беше. Ако беше прожектирали Хари Потър, примерно. Окултен. Няма да ги спре. Но понеже филма Исус и не е производство на Светия Синод, значи казва их, няма за който да гледате. Ето го, ето го плева. Сега, тя армията си една и съща, Панчо. Дарбите са различни, служенията са различни. Те са различни, но армията е една и съща. Ето това е този Дуайт Муди проповядва, че за да има успех на евангелизация, трябва да проповядва обединение на християните. Проповядва ли разединение, Господ го няма там. Свети Иван Кръщатите. Това е истина. Това е истина, той го казва. Той е бил с такова помазание. Нали, целият свят по това края на 19-ти, начало на 20-ти век в Долно Камарци е имал хора последователи на Муди. Долно Камарци. Даже единия, който го е проповядал, са го кръстили Муди и сега викат на Муди глуците, на Муди. Иоанн Кръщатски проповядва също. Християните трябва да бъдат едно. За него няма разлика. Докарват един татарин, болен на каруца и той пита, ти вярваш ли, че има Бог, жена му вярва. Моли се по твое, му аз се моля по мое. Молили са се и татарина става. И сега татарина като става, ще се заинтересува и татарката от този свещеник Иоанн Кръщатски и благовестието върви. А кога? Я се маха иде от тук татари, ще ми довели тук да се молят. Среща едно момче, което е имало проблеми с очите. Той е било син на пастир. И той се моли за него, очите му оздравяват. Какво като е син на пастир? Нали? И други случаи. Няма значение. Какво значи да обича ближния си? Да обича само 50-ти? Или да обича само конгрешани? Нали? Другите са мъртни. Да обичаш ближния. Всички човеци да обичат. Всички! Всички! Ама как да обичам комунистите? Обичам ги, защото аз съм свидетел. Как се казваше това? Абе, ти не ме ли познаваш? Викам, член ли си на партия? Е, мога ли да бъда летец и да не съм член на партията? Моля да се отречеш? Отречам се, ама не знам къде са партийните билети. Дъщеря ме ги донесе, нареза ги на парчета, молихме се, трепереше целия главата му и така се люлаеше. И дойде на Бачо Киро, цена на първи ред и вика, абе, ти не ме ли познаваш? Гледай ли? Абе, здрав съм, бе. Кой си ти, бе? Макруме ти ли си? Абе, аз съм, бе. Комунист, летец, Бог го и цели. Обаче, какво трябва направи? Да срежи партийния билет. Не може иначе. Не става. Партията какво проповядва? Атеизъм. Безбожие. На коя страна е партията? Страна на антихриста. Кому служи? На антихристите. Антихристите. Не може да служи на двама Господа. И Господ ги обича и тех, иска да спасат, но трябва да се откажат. Молим се за една жена от едно село там. Лазар, какво беше, Пловдивско. По 20 години. Бивша партийка, болна, сама останала. Когато отидеме, нека да минаваме там, минаваме по тя е близо това село там, до магистралата, отиваме да я видим. Ще прълиш ли партия? Не, няма да го правя. Моли ми се, няма да го правя. Години наред, нейната дъщеря и дъщеря нашата църква. Няма да пърла партия. Ма няма да ни че, е, ако иска да ни че. Кажи, брат Христо. Брат Петър, няма старочето да не бутна. Поне говорим за деноминации. Мен тази дума не ми харесва. Много да го казват в епархията си, не. А тя е вярна. Чакай, момент. Моля нека свърша, брат. Ако в Google, не, в интернет всичко не е истина, обаче като напишеш в Google деноминация, всеки който е, нека напише деноминация. Знаеш кой излиза?
обестойно спяване. Защото като правят някой... Моля, не съм свършил. Това се отнася за парите. Добре. Да, за парите. Номинация. И за тази дума да не използваме за групите християни. Защото ние сами се обестойностяваме. Това е моят мнение, само господаря. И само въпросът ми е такъв. Брат Петре, кои са авиацията? Кое? Авиацията в съня. Авиацията са с изцелителни дарби. Няма група, да кажем... Те в действат, изцелителни дарби. Пазат всички останали родове войски. Нали? Те само пазат останалите родове войски. Ако са изтребители. Добре, има ли друг някой? Ако не, да се молим. Кажи си, Тони. Бяхме си тръгнали детето, защото ми му е добре и помоля, така за да се помоли църквата за него. Други е тук, където щеш. Да, добре. А Емилия ще отиде и я ще молим до тази жена. Нещо ми дойде, но... Да? Спомням се преди години, още преди години, мога да спомня точно кой, ми казваше, че всеки, даже не знам дали с теб сме си говорили, че като принадлежа, че всеки християнин трябва да принадлежи към някакъв род войска, защото иначе не би могъл, не би бил различим, би се му. Би изглеждал без униформа. Всеки път му иска да има някаква униформа и не може без униформен да бъдеш. Да. Някои дори такива упреци има, понеже да, нали, към мен има също. Възприех това нещо. Нали, към мен на въпроса също. Какъв си християнин. Нали, да. Имаш ли си дом? Викам да, имам си дом. И аз питам, като отида, примерно, като отида пред баптиста на църква, пастирът ме пита, къде ходиш на църква, викам на различни места, на Бачо Киру, доктор Лонг. Ма ти трябва да си имаш дом, имаш ли си дом? Имам. И викам, аз нямам ли право да отида на гости на брат ми? Ако ти си ми брат, що ме питаш, що си дошъл? Ще ме да ме посрещнеш, да кажеш, брат Петър, заповедай, ние сме брати с теб. Или долу на Зърчин. Еми такива като тебе са скитащи звезди, нали? Скитащите звезди. Е. Сега, понеже задаваш този въпрос, отговора ми е даден от Бога. Сънувам, че дойде един офицер на площад Пирдоп. Тогава имаш такъв площад, тръгвахме колите за Пирдоп, Лотиски и така. И точно там го срещам и той казва: имаш покана да присъстваш на великото тържество, което ще стане в Вселена. Но на това тържество ще присъстват военни само облечени в бели униформи. И тогава аз го попитах. Аз не познавам такъв род войска с бели униформи. В военното училище са с бели курки и сини панталони, но съвършено бели не познавам. Да, моряците, моряците. Чакай, не, чакай. Моряците са офицери и са с бели костюми. Да, тя и стървари да го каже. Да, той каза, има. Има такива. Е, кои са тия? И на следващия ден се случи така, че аз пек напоследък слизам от трамвай и гледам там един човек с един голем вързоп. И гледа така някой да го поя. Той ме търпи от тук, ама то се наклони на там. И някакъв мъж застава до него и вика: за къде си? За площад Пирдоп. Това е от другата страна. Той е панал от другата страна. Ето такъв голем беше. И тръгнах и аз хода по теб. И той е от ромите и каза: абе, войника ми, сина ми се уволнява, вика. И нали знае, че ние циганите сме по музиката. И реших да му купа един голем радиошкаф, вика. Обаче не мога да го мъкна, вика. Няма как да го заради, няма кой да ми помогне.
И не се бой, да, и си говорят там нещо, остави го той на рейса там, тръгнаха си и си заминаха. Това беше, което видях в очите. И през нощта сънувам, че същия офицер ми казва, аз казах ли ти, че има войници облечени в бели униформи. Ела да видиш. И точно на, както беше така, автогарата, на стената едно, един голем, такъв, големо табло. И на таблото той е човек облечен в моряшка униформа. И казва, ето, има такъв род войски. Кои са тия родове войски? Они християни, които принасят плод в света. Които отият в света и принасят плод. Ето, той направи едно добро. Извървиха се там, може би, 500 души по край него, минават и го заминават, минават и го заминават. За този човек, като се пази тук от там и му помогне. Той е, който ще помогне на ближни. Без да го питат ти какъв си, ти от коя армия си, от коя войска си. Така че може да от всеки един род войска трябва да се облече в бели униформи, за да присъства. За да присъства. А белата униформа са какво? Праведните дела на светиите, праведните дела на православните, праведните дела на католиците, праведните дела на еди, кои си сега слушам по телевизията, показаха там някакви момчета, от Стара Загора има приют, как се казва там, не приют, на сираци. На сираци училище. Да. От това училище излизат младежи, които са ги забелязали, нали, че намират пари, пакети с пари, чанти с пари и ги връщат един след друг, един след друг. Но каква е работата там? Понеже аз знам, ходил съм там да им носиме дрехи и подаръци за Рождество. Това училище се казва Мария Тереза. Знаете ли коя е Мария Тереза? Майка Тереза. Първо има значение. Второ, там учителите са вярващи. И аз познавам учителите Кожухарова, други, които са вярващи. И те издават едно писание. Трудни съдби. Трудни съдби хора, които са сираци. И учат вероучение. Ти ги учат на вероучение. Едни и други. И като пътувахме с един таксиметров шофьор, аз го пида, знаеш ли за това тук е сдружение Трудни съдби, вика, знам, мен са ме издържали, докато завърших средно образование и си купих кола. Аз съм от тех, аз съм бивш сирак. И са ме научили сега, когато има някой, мой брат такъв, който е закъсал, и закъса, и няма откъде, ние се събираме, даваме му средства, да може да изучи, да може да си намери квартира, да може да се ожени. Едни, други си помагал. Ама това телевизията мълчи. Там няма шоу за това. Няма шоу там. Нали? А тия момчета и момичета, ето, питат едно момиче, бе, тук имаше много пари, как? А, не, това е чух, за аз не мога да го пипам. Не мога да го пипам. Може би да сте ги гледали, вие самите. Ето ги. Тия деца ще бъдат облечени в бели униформи. А ще има други, които ще бъдат от авиацията, ще бъдат от ченоса, знамето на 50-тия съюз, или ще бъдат танкисти, ама няма никаква сила в това знаме. Имаше една конференция и в Тадна Мадрид, и като намерили, наредили там знамена. Знамето на България, знамето на Израел, знамето на, не знам по-друго знаме, бе като шли някъде от някаква друга държава на Европейския съюз и ние влизаме с брат Пламен. И брат Пламен така. Няма никаква сила нито в имената ви, нито в знамената ви, той го е запомнил. Няма никаква сила.
Между другото, въобще се сънува, че ще има някаква конференция, може би по Рождество. Тоест по Възкресение Христово. И много народ се натълпил там на стобите, може би в тези картолини, много народ се е натрупал. Обаче аз правя някакъв грях и сея нещо там. Вътре едно куче, едно рошо от тия, много рошови има такива, не знам как се казват. Каснало там на една такова и аз му носим, му дадох едно парче месо. Викам да не ме захапе, по-зема, защото и дълна и го изяде. Какво прави това куче там на тази конференция? Излизам навънка и много народ опускат един по един, един по един и идва баща ми. Баща ми е починал. Млад, хубав, троен. И казва, върви с мен. Добре. Какво означава? Аз мисля, че това е Бог. Ще присъства на тази конференция. Той ще бъде там. Трябва да отидем на тази конференция, ако има в ЕДНХ-то такава конференция. И аз тръгнах да отивам там при от един ъгъл на сцена, той вика, не там. Не там. А те крещат, викат тия във ъгълите там. Говорят, крещат, викат, е такова. Вика, не там при те. Но татко защо? Не мога да ги понасам. Не мога да ги понасам тия дето кракат. Нека да чуят тия дето. Викат, кракат, ама нали Господ казва да пееме. Пейте, ама пейте. Пейте. Оня тези, кога гледах една конференция на някакъв състав от Дагестан, понеже за барабани става. Е, ама много хубаво. И свират, и игра, свират, играят хората. Той е балет. Ама той е изработен, изпипан, може да е барабани, но тигали ухото. А не лубурка, не? Ей такова. Не шумотевица. А то трябва, нали, за тая работа си трябва ти хора, които да са обучени, да са специалисти, да се вслушват. А не, единия свири едно, оля напред, един назад и то нищо не става. Добре, отклонихме се от времето, нали, не съжалява. Има само две бележки. И тук още една, ще се молим за тия хора. После е така, почти ги да. Тодор, стане. Да, от Герман. От Герман, да. Тодор Танев той. Това е сестра му и това е нейния съпруг. Везирски се казва. Тя е Малина. Ема не, ние само Николай, Малина и Тодор и Румен. А той написа една малка книжка. Може би я раздадах на времето. А това е за двамата млади, или? Не, само за мен. Това е моя. Това е само за теб. Да се възстановява развалени и прекратени взаимоотношения между нас и другите. Бог да ми помогне да довърша отдавна започнатите неща, ваша сестра. Амин. Айде тия и аз ще ги прочета тия, но не се може. Господи, слава да бъде името ти. Приятно ни е. Да, Кирил. Кърмен и брах ми бъде. Кой? Сви Кърмен. Добре. Как се казва? Вера. Как? Вера. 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 Диан пак няма желание за живот. Диан. Диан пак няма желание да върши неща, да живее въобще. А, Диан, да. Да.
брат, ако може за, и за Павел, и Теодора, и за мен е краката на обаче. Ама трябва да се обадат и Теодора, и Павел да се обадат, да ни потърсят. Тя е на крак. Теодора да дойде. Някаква температура. Какво да прави? Ние се молим, ама ако трябва да направи усилие. Държава температура. И... Господи, добре, и за Тебе. Да. Оправи ли си документи? Да. Добре. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти за Твоята благодат, за Твоята топлина, която има между нас. Помогни ни да се обичаме като сродници, да, да си помагаме един на друг, да не сееме плевели в душите на хората, а да се почитаме и да се уважаваме като синове и дъщери на един Бог. Амин. Господи, Ти знаеш, че ние сме, Исус е Твоите по-малки братя, Ти го казваш, и Твоя Небесен Отец, и нашия Небесен Отец, и Твоята майка, и наша майка. И ние Те молим да ни пазиш, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Амин. Да не се лъчиме от църквата и да не се настройваме срещу братя и сестри, които не са стигнали до това убеждение, че пълнотата на църквата се нарича единство на вяра. Амин. Молим Ти, Господи, да ни простиш каквото сме съгрешавали, защото всеки ден съгрешаваме и с думи, и с мисли, и с дела. Слухавия се старая да ни подвежда. Моля Те да му запретиш. Моля Те да ни облечеш в Божието всеоръжие. Да ни помогнеш да се облечем в Божието всеоръжие. Да не се колебаеме за спасението си, но да вярваме с пълна вяра. Да се облечем в бронята на правдата. Да се препашем с истината и да говорим истина, без да се съобразяваме какво ще кажат човеците и земните величия, но да говорим точната истина според Божието Слово. Молим и Ти сега да ни помилваш и да благословиш и нашите роднини, уния, които са болни, които страдат. Господи, молим и Те за тия душички тук, за които ще се помолиме, да погледнеш милостиво на тази наша сестра, която иска да си възстанови отношенията с близки и роднини. Да й помогнеш да довърши това, което тя е започнала, някаква работа. Да довърши тая работа, Господи, с успех, благослови делото на ръцете и да благословява. Молим Те за нашия брат Тодор от Герман, Господи. Той е наш брат, той страда. И ние Те молим да го помилваш и да го изцериш, да изцериш сърцето му. Да изцериш болен от диабет. И някаква друга болест, маниакална някаква, астма ли. Молим Те, Господи, смири се за този човек, той е искрен, простичък, но е искрен. Помилвай го и цери го, придай му вяра. Той живее между атеисти и антихристи, но Ти си мощен да го защитиш и да му помогнеш, Господи, помилвай го. Сине Давило, смили се за тази душа Петранка, която има рак на гениталите. Господи, смили се за нея, изгори това ракообразование. Молим Те, унищожи всичко, което от този демон на рака в тялото и изцери духа, душата и тялото й. Смили се и за нейната дъщеря Ана. Помилвай дъщеря й, помилвай и Стоян, не знаеме той дали е син или зет. Да им дадеш сила, Господи, и мир в семейството, явно, че те са мъж и жена. Помилвай ги и надари ги с мир и радост. Молим Те за нашия брат Димитър, ето той чисти дома си от различни неща и свърляне. Неща, които те оскърбяват, които може да бъдат мерзост пред лицето Ти.
И затова те молиме да и цариш очите му. Амин. Също така те молиме да и цариш и зъбите му и устната му кухина. Мощен и силен си Господи, аз съм свидетел на изцелените очи на сестрата от Пловдив, на изцелените зъби на брат Валю и други случаи. Моля ти, брат Димитър, да получи изцеление на тялото и на душата си. Молим те също сега, Господи, за сестра Павлинка, тази майка на 4-месечно бебе. Тя е болна от рак на белия дроб и ние те молим този демон на рака да бъде изгорен с огненото присъствие на Святия Дух. И тя да бъде изцелена и да се върне при детенцето си. Молим те за брат Васил също да унищожиш раковото образование в тялото му и да го видиме между нас. Амин. Молим те за сестра Румяна да й цариш и да освободиш от всички атаки на лукавия, да й цариш. Лимфите, да й цариш бъбрека, да й цариш белия дроб, да й цариш всичко, което не е от тебе, а от лукавия. Господи, помилвай я. Молим те за сестра Иванка от Гърция и Ради. Господи, тя е на количка страда толкова години. Мощен си и силен си да я вдигнеш. Там в Гърция идват помазани евангелизатори, но тя е крила греха си. До сега го изповяда пред мен по скайпа. И аз те моля да й простиш греховете, защото ти си казал, ако изповядаме греховете, то е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Смили се за Валентина, ние виждаме, бавно се подобрява, вече е ставала два пъти. Ние те молиме да се изправи на нозете си, амин, да проходи и да прослави името. Амин. Слава те. Мило си за Мартин, този човек от Студена, и цари краката му, за да може да самоуслужва. Молиме те за Диана и цария и промисли за съпруг. Молим те за Йоанна, Елия, Радостинка, Емилия и царището видите им жлези, Господи, и помилвай ги. Молим те и цари Елия и хранопровода да престане това възпаление. Молим те за Димитър от Добрич, 22 годишен младеж, атакуван от лукави сили, защити го, бронирай го срещу тия нечестивци. Милост за Дона и Пенка, помогли на Дона да изсвърли книгите на дъщера и за Петър Дънов, за да има мир в техния дом. Милост за Калинка, за съпруга и за сина и за дъщеря и, Господи, помилвай ги. От Каварна целия им дом и род, молим те за брат Соньо, чуй молитвите на майка му и върни го при себе си и при майка му, освободи го от този плен на тази жена. Господи, защити го и опази го. Милост за сестра Бойка, малката Бойка, за защита от грабители. Промисли и за работа. Молим те за Добринка и Цария от раковото образование, тя е на лъчи терапия. Молим те за Калинка и майка и цари кръвта на Калинка и цари майка и Господи. Молим те за Петя и цари окото и коляното й. Мило за Кристина, на сестра Розалия, открути тук и този демон да напусне тялото и това семейство и щастно да бъде освободено и царено. Смили се за Николай и на Цецки, освободи го от притеснението, от това, че си срамува и може, трудно му е да общува с вярващи и невярващи. Смили се за Николай и Марта, мило за Емилия и Кристина, промисли за тяхното освобождение от демона на шизофрения. Мило за сестра Динка и Димитър, Динка си отиде, ние те молим за нейния внук, изцери го.
Милост за сестра Снежана и за дъщеря Анелия, освободи от измама и заблуда. Господи, молим те за брат Васил и родителите му, на Васко и родителите му. Молим те и за брат Васил, сестра Цецка, за синовете им, за снаха им. Господи, благослови целим дом и род. Милост за сестра Цветелина и майка й, и цари колената на майка й, Господи, смилни се, много я болят колената й. Сега те молиме, мини от глава на глава, от сърце на сърце, и изцерявай, Господи, Твоя народ. Амин. Изцерявай и премахвай главоболия. Амин. Изцерявай очи. Амин. Изцерявай уши. Амин. Изцерявай носоглътки. Да, Господи. Премахвай синузити. Да, Отче. Изцерявай сърца. Да, Отче. Изцерявай панкреаси. Амин. Изцерявай стомаси. Амин. Изцерявай стомашно-чревни заболявания. Изцерявай бели дробове. Да, Господи. Изцерявай злъчки. Амин. Изцерявай кръвно налягане. Алилуя. Изцерявай черни дробове. Амин. Изцерявай бъбречи. Алилуя. Изцерявай кости и стави. Да, Господи. Изцерявай генитали. Амин. Милост, Господи. Изцерявай кожни заболявания. Да, Господи. Изцерявай душевни заболявания. Амин. Развързвай и освобождавай насилваните от дявола. Да, Господи. Изцерявай психични заболявания. Амин. Молим те, Господи, мили се за нас, мини от глава на глава, Господята сила, посети ни и свише отгоре, от тебето на главите ни до пръстите на краката ни. Нека да мине Твоята сила и ти изгори всичко това, което от врага. Изцерявай кръвоносни системи. Премахвай, Господи, туморни образования по телата. Моля те, Господи, за пълно божествено изцерение на всички ония, които викат към Тебе, имат уповани и се доверяват на Теб, че ще ги изцериш. Амин. Също те молиме, изцерявай от коксартрози, изцерявай от шипове, стопявай шипове. Моля те, изцерявай, Господи, всякакви костни заболявания, артрити и други. Сине Давидо, смили се на Твоя народ и изцерявай народа си и дай здраве на Твоя народ. Пази ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Пази ни да не сееме плевели, Господи, но пази ни и помагай ни да сееме Твоето Слово, Твоето жито, което да поникне и да даде плод. На едно место 100, на друго 60, на трето 30. Сине Давидо, бъди с нас и ръководи ни. За всички заедно желаем да ти се помолим, Отче святи и праведни. Молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, Твоя си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме наши дължници. И не ни въведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, един осъждан с Отца, и чрез Словото всичко е станало,
спасение, слезе от небесата, и се въплати от Дух Свети, и Дева Мария, и стана човек, и бера с нас за нас, при Бога и Вилата, и страда, и не погреба, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отясно на отца, и бачи горе с слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Свети, Господа, живоговящия, който от отца изхожда, кому се поговаря, и послание на реалност отца и сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим Ти за свекървата нестра Бойка. Помилвай я, смили си за нея и цари я, спаси душата и цари тялото. Молим Ти и за малката Бойка да разрешиш проблемите. Милост за брат Димчо, който е настинал, има главоболие, и цари го, помилвай го. Мир дай в неговия дом, благослови брат му, баща му, майка му, жена му и целия му дом и род. Милост, Господи, за брат Тодор, който има проблеми с диабета, изцери диабета, Господи, освободи го това демон на диабета, за да може да бъде здрав и радостен и се храни. И сега те молим и за тия дрехи да ги осветиш. Всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. Ние те молим да ги осветиш и когато бъдат поставени върху телата им, Господи, Твоя Дух да премине от дрехите върху телата им, да мине от темето на главите до пръстите на ръцете и краката им и да ги изцери от всяка болест и от всяка немощ. В Твоите ръце се оставаме. Амин. Рано открихме, усети за тия празници, къде вчера беше много голем празник. Възрастени, който ангел от тия три. Девицата Мария и съобщава, че тя ще стане майка на Спасителя. И за съжаление не се споменава този празник в Евангелската църкви, но трябва да се споменава. Ето, празниците ни запомнят за тия събития. Днеска пък е празник на Архангел Гавриил, който дойде, за да и тия сили, архангели, ангели и така нататък, ние не ги виждаме, те ни подкрепят, те ни водят, те ни пазят и така нататък. Аз знам, че има евангелисти, казват, ние не вярваме на ангели. Ама ние вярваме. Ние вярваме на ангели, защото апостол Петър каза, ангелът, комуто служа, ми каза, тая нощ има като корабокрушение. Ангела, комуто служа. И те са... Ама ние не можем да почитаме ангелите. Ангел застана пред апостол Йоан и апостол Йоан падна и му се поклони. Благодаря на Бога, че когато се молим, нали, мислих, че ще умирам, е така от дясната ми страна, видах един ангел, застана на колена така на молитва и ми подкрепеше молитвата. И тогава усетих какво е живял Исус на Гециманската гора. От него дойде сила върху мене, сутринта станах, нема отрови, нема нищо. Казвай, брат. Брат Петре, първо прощай, прощайте, брата и сестри, че ти ви тук създадох. Роптай, брат Петре, за тия, дето променят времето и въобще съм изключил, че сме напред и моля да ми простите. А, ясно, да, ела, казаха ви. Да, ама аз искам
както и да е, Господа ми проси да наруптава срещу тия нечистивците. Още преди да къщи, така ми дойде. Покоряват се на Бога и съпротивете се на дявола и той ще бяга от вас, защото този, който е във вас, е по-силен от този, който е в света. Точка. Тодор Герман. Виждам, брат Петре, като акварион и какво нещо, вода и така във водата купчина сол. И водата, чиста вода и зад, като зад водата сол. Вода и сол виждам. Какво значи това? Ще даде го, ще даде вода, ще даде сол. За тази, за тази калинка от някъде си там. Да разбрах коя. Варна майка. Варна. Да, някъде на изток. Кой? Калинка от Варна майка. За, къде там? От Балчик или Кавар? Да, някъде там от морето. А срещу мен виждам един, като има едни тесни пътеки, такива ги слават в коридорите. Това се навива на рула и върви към мен да се. Навива се просто пътека да на руло. Това виждам. Пътека. Като пътека нещо се навива на руло. Все едно ще се дига и ще се перали. Ама навива се, не се развива. Навива се. Навива се. Това е. Това е. Има ли друг? Така, когато се моли да се обличаме в бронята на правдата, виждам военна машина БТР. За Тодор от Герман. Виждам едно цвете, което е с червени листа и в центъра има жълто кръгче. Това са тичинките. Еми той благоухая там, на неговите целия народ са комунисти, той атеисти или вярващи, това е вярващи. Държи. Така. За Димитър Ярчев. Чувам, още има. Може би още да, трябва да чисти. Така като се прибереш ги изтри и останалите. Иванка от Гърция за изцерение. Чувам изповед по мирния договор, независимо от това, че се... Да, изпълнал съм, а точка по точка трябва да видя по мирния договор. За Валентина, това, което ти казах на тебе преди службата, една картина, на която е нарисувана камбана и след това виждам един гроб с кръст отгоре. Аз имам някакво обяснение, обаче... Аз имам обяснение, че това трябва да си изпада греховете и да ги погребе. Иначе става лошо. За дъщеря, която държи книгите на Дънов, оръдие, което обаче не стреля. Така, за Христина на Розалия виждам един мъж, който свири на акордеон. Може би трябва или развлечение, тя е там като пледница, като затворница. Може нещо както при Саул. Нали като свираше да види, своя дух се окрутяваш. Не знам дали някой не свири на акордеон или Розалия или Васил. Трябва да и се каже. За изцеление на различни видове болести, много болести и изреди, пак този псалом ми идва, Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Така, за Тодор, който е болен от диабет, виждам мишена. Тодор? Да, ето е добро. Диабет. Мишел. За дрехите виждам свещеник, който стои пред купел. Дали са кръстени тия хора? Това е друго. Това е. Има ли друг? Има, брат. Значи за Тодор от Герман виждам една жена, която се
кланя се, ама е така, нали смисъл седи, е така прави, е така прави. А това за кое? За Тодор от Герман. Той се клана човека, ама има нещо точно такова, не е. Просто, но така, така, е ама така. Ама виждам е, като жена. Това е повтара мантри, повтара да, едно и също нещо. Ама това е, виждам го като женски образ. Все едно някаква жена го прави. Дали жена му или не знам, не го познавам. А, може, може. Майка му, жена му. След това за една Петранка се моли, дето за 4-месечното бебе ли е. Да. Виждам една змия, излезна от дъното на, не знам, море ли е, от водата излиза, отиде горе, глътна въздух. И как глътна въздух, като умрева, буф, пада на дъното. Не знаш, има резултат. Ами тази змия, то е рак, то е изчезнал, белия троп. Ами за Соньо, пак виждам една змия, обаче шарена, бяла, на някакви точки, но бяла. Много красива. Бяла е така, като стената. И пак е така, я виждам, но красива, деца вика. Много красива змия. За брат Тодор се боли за диабета, виждам. А, не, аз не съм диабет. Ами некои са с диабет. И виждам, аз помислих, че е той, нали? Смисъл не знам. Няма значение, грешка. Виждам, че брат Тодор надига едно бурканче от кисло млеко. Сега не мога да кажа друго, това виждам, това казвам. Абе, какво има за диабета? С кисело млеко се праше виж. И канела. Това е на кръм. Какво е? Канела. А, канела, да. Канела и кисело. Или чесън. Да, ела напред. За Димитър Ярчев видях един като кръгъл часовник и показваше на 9 без 15 беше точно. Часовник 9 без 15. 9 без 15. И двете страни бяха на върху. Да. Има време тук, 12 или 10. 9 без 15, аз гледах да напиша също. А, Бойки, кой искаш да кажеш? Не, няма нищо. Не, какво искате? Добре, да се привършвам. Айде да се оставим. Забравихме да се помолим за това детенце. 15 годишен младеж с киста. 26 мм в мозъка, ходили са в Испания, върнали са ги и са им казали, че е рискована операцията. Нашите тук лекари искат да го оперират, майката се страхува. В събота ходихме един, че да се молим за него. Много хубаво ученица, 15 годиша, да се помолим и за него. Моля? Романски каквото каже. Кажи да направят консултация с професор Романски. Роман? Романски в Ивангелски. Господ какво каже? Абе Господ да го докосне, да изгори тая киста. Испанците са им казали, детето ти може да живее до 100 години с тая киста, но може утре да умре. И ние не можем да го пипнем, не може да поеме такъв риск. Нали, може да си живее с тази. Господи, молиме те за това момченце сами. Изгори тази киста в мозъка. Освободи това хубаво момченце. Господи, изгори се за сами. Милост Господи, ето той е сираче, баща му е починал, майка му се блъска насам натам. Смили се за това момче и цери го, за да може да помага и на майка си. Милост Господи за майка му, прости и греховете, които е вършила. Ако има наследствена обремененост, унищожи тая наследствена обремененост. Смили се за това дете. Господи, помилвай го. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и с църквата Христова в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. Значи за него виждам свети червена лампа, не знам. Червена лампа нещо е... Аз виждам, брат Петре. Да не се оперира, аз така го. Шахматна дъска.
Шахматна дъска виждам така малко, надалече, но не виждам фигурите. Шахматна дъска и като разбъркане. Еми, нещо играят на нека.